Соркор се навъси на среща му. Кенит, това е лудост. Никой обикновен съд не може да залови жив кораб. Те са прекалено бързи. Чувал съм, че самият жив кораб, умеял да открива безопасния път сред канал и да го съобщава на корумчията си. Те са в състояние да усещат всички нюанси на вятъра, да улавят и използват полъх, който би оставил неподвижен някой обикновен кораб. Дори и по някакъв начин да успеем да вземем на бордаш такъв кораб и да успеем да избием екипажа, самият съд няма да ни бъде от полза. Тези кораби плават само за членовете на семейството си, а на останалите се противят. Плененият жив кораб или се разбива в най-близките скали, или просто се преобръща с дъното нагоре. Сетете се за онзи прокълнат кораб. Онзи, който полудял и се обърнал срещу собственото си семейство и срещу екипажа си. Той се преобърнал и отдавил всички на борда. И не веднъж, а три пъти, така съм чувал. Последния път, когато го намерили, той плавал обърнат в устието на Бингтаунското пристанище. Някои казват, че призраците на екипажа го върнали от дома, а други, че корабът сам се върнал, за да покаже на търговците стореното. Те го извлекли на сушата и го оставили там. Пари, така му беше името. Пари, Парагон. С суха усмивка го поправи Кенит. Името му е било Парагон, макар че дори поръчалото го семейство, започнало да го нарича пари. Да, чувал съм всички стари митове и легенди за живите кораби, Соркор. Само, че тези истории не са истина. Аз вярвам, че един жив кораб може да бъде превзет и използван. И ако сърцето му бъде спечелено, тогава се здобиваш с пиратски съд, на който никой друг не може да противостои. Онова, което ти каза за теченията и ветровете е истина. Има и друго живите кораби са в състояние да усещат змиите много преди хората и предупреждават стрелците да се подготвят. Един жив кораб би бил идеален за дейността ни, за откриването на нови маршрути край островите и за сражения с змии. Не казвам, че трябва да изоставим всичко друго и да се насочим да търсим живи кораби. Казвам само, че ако се натъкнем на такъв, вместо да заявяваме, че е напразно да се занимаваме с него, да се впуснем в преследване. Ако го заловим, Отлично. Ако не, не за първи път някой кораб ни се изплъзва. Няма да сме изгубили повече от обичайното. Но защо жив кораб? Объркано попита Соркор. Не разбирам. Просто защото искам такъв. Ето защо. Така да бъде. Сега ще ви кажа какво искам аз. По някаква странна причина Соркор бе решил, че двамата сключват сделка. Аз ще ви подкрепя. Неохотно каза той. Ще преследваме всеки жив кораб, когато срещнем макар лично аз да не виждам полза. Разбира се, на екипажа няма да казвам това. Пред моряците ще бъде оживен като хрътка, надушила дивеч, но ще има следното равновесие. За всеки жив кораб, когато преследваме, се впускаме срещу следващите превозвачи на роби. Вземаме ги на абордаж, с екипажа нахранваме змиите, а робите отвеждаме обратно до някое населено място не искам това да прозвучи като съмнение в преценката ви, капитане. Просто смятам, че ако нападнем достатъчно робовладелци и очистим екипажите им, ще се здобием с чуждото уважение много по-бързо от наличието на жив кораб. Кенит не скри на възването си. Струва ми се, че оценяваш прекалено високо чувството за справедливост на нашите другари от заграба. Има голяма вероятност те да ни вземат за идиоти, които си губят времето да преследват робовладелски кораби, за да освободят товара. Може би скъпото вино бе ударило соркор в главата по-бързо от обичайните напитки. А може би Кенит неволно бе засегнал чувствително място. Във всеки случай, гласът на помощник капитана бе станал заплашително тих, когато той изтъкна. Вие говорите така, защото никога не сте стояли окован в трюма като хлапе. Никой не ви е стягал главата в менгеме, за да може татуировчикът да вреже знака на новия ви господар в лицето ви. Очите на Соркор блестяха загледани в някаква видима, само за него мрачина. Те ме сложиха да работя в кожарска яма. Да втвърдявам кожи. Изобщо не ги беше грижа за нещата, които това причинява на собствената ми кожа. По-възрастните хора плюеха кървави храчки. Никой не се интересуваше от тях. И аз разбрах, че е само въпрос на време, преди и аз да се превърна в тяхно подобие. Една нощ аз убих двама пазачи и избягах. Но къде можех да ида? На север – където има само лед, сняг и варвари, обратно на юг, където татуировката веднага щеше да ме издаде като избягал роб и всеки бе готов да ме пребие и да ме върне на собственика ми, а може би трябваше да се насоча към прокълнатите брегове и да живее като скот, докато някой демон не източеше кръвта ми. Не, единственото нещо, оставащо за човек като мен, бяха пиратските острови. Животът на пират но това не е изборът, който бих направил Кенит, стига да разполагах с други възможности. Много малко са онези, които са искали да станат пирати. Гласът му прескачаше, също като очите. Сега Соркор се бе загледал в един от аглите на каютата с невиждащ поглед. Неочаквано той отново се взря в кенит. За всеки жив кораб нападаме робовладелски. Това е всичко, което искам. Аз ви давам възможност да преследвате мечтата си. Вие правите същото за мен, Справедливо, рязко заяви Кенит. Той умееше да разбира кога повратната точка в един разговор е настъпила. Така да бъде. За всеки жив кораб, по един превозвач на роби. Хладът изпълваше уинтро. интро. Усещането се бе зародило в стомаха му и бе плъзнало из цялото тяло. И го караше да се тресе. Той мразеше усещането, защото то караше гласа му да трепери и да звучи като хлапе, което е на път да се разплаче. В действителност, той се опитваше да говори спокойно и разумно, както го бяха учили. Както го бяха учили в обичния му манастир, споменът за просторните каменни зали, изпълнени спокой, изникна неканен. Но Уинтроу не успя да извлече отеха от тези си мисли. Споменът само го натъжи още повече. Той не се намираше в манастира, а в трапезарията на родния си дом. Блестящата маса от златист дъб, ниските столчета и възглавниците, които я заобикаляха, картините на кораби и предци. Всичко това му напомняше, че той се намира в Бингтаун. Уинтроу преглътна бавно и се постара да успокои гласа си. Той местеше поглед между майка си, баща си и баба си. Четиримата седяха на една и съща маса, но близките на Уинтроу се бяха струпали в единия край, като съдии. Може би действително беше така. Може би те наистина се бяха струпали, за да го съдят. Той си поедах. Вие ме изпратихте да се уча за жрец, когато това не беше мой избор. Уинтро отново започна да мести поглед между лицата им. Той се опитваше с тях на помощ да извика спомени от онзи съкрушителен ден. Ние стояхме точно в тази стая. Аз се бях вкопчил в теб, майко, и обещавах винаги да слушам, стига да не ме изпращаш. Но ти ми каза, че трябвало да ида. Каза ми, че съм бил първороден син, обречен на съотмига, в който съм изплакал първия си дъх. Ти каза, че не би могла да нарушиш обещанието си към Са и ме предаде на странстващия свещеник да ме отведе до манастира в Кал. Нима не си спомняш, ти, татко. Тогава стоеше край прозореца. Денят бе и ярък, че когато погледнах към теб, виждах само черна сянка, очертана на фона на светлината. В онзи ден ти изобщо не продума. Ти, бабо, ми каза да бъда смел, и ми даде няколко сладки за изпът, загърнати в кърпа. Той отново се загледа в лицата им. Погледът му търсеше да открие някакви следи от смущение, от вина, следи, които биха показали, че в онзи момент те са осъзнавали извършената срещу него неправда. Подобни неща той откриваше единствено върху лика на майка си. Уинтроу не спираше да се опитва да улови погледа й, да я накара да изрече мислите си. А очите на майка му неизменно се насочваха към баща му, неподвижен и несмотим като статуя. Аз сторих онова, което вие поискахте от мен да сторя, продължаваше интро макар гласът му да звучеше слаб. Напуснах дома си и последвах един непознат. Пътят до манастира беше тежък, а когато най-накрая пристигнах, аз се озовах на напълно чуждо място, но останах и положих усилия. И след време това чуждо място се превърна в мой дом. Тогава осъзнах, че решението ви е било правилно чудати бяха спомените му от първото съприкосновение с жреческия живот. Допир с нещо необичайно и същевременно неоспоримо правдиво. Следващите си думи у интро, изречена Сълзен. Обичам да служа на са. Научих толкова много, израснах толкова много. По начин, който дори не бих могъл да ви опиша. И знае, че се намирам в самото начало, че всичко те първа започна да се разгръща пред мен. Сякаш, той заекна, търсещ подходяща метафора като по-малък ми се струваше, че животът е красив подарък, обвит в скъпа хартия и панделки. И аз му се радвах, дори и в действителност, да бях познал само външността на дара. А някъде през последната година, аз най-сетне осъзнах, че под хартията се крие нещо още по-красиво. Погледът ми започва да прониква отвъд в самата същина на красотата. Намирам се на ръба. Не мога да спра сега. Ние допуснахме грешка. Неочаквано признаваща му сърцето на Уин трепна облегчено. Трепет оказал се прибързан, защото капитанът продължи. Още тогава аз знаех, че не бива да те изпращаме. Тогава стоях, мълчах и позволих на майка ти да изпълни желанието си, защото това изглеждаше толкова важно за нея. Тогава Силдин беше малък, но вече се проявяваше като дързък. И аз знаех, че пак ми остава наследник. Кайл се надигна от масата, прекоси стаята и отново застана до прозореца, както в онази утрин преди години, и поклати глава на себе си. А излиза, че е трябвало да последвам инстинктите си. От самото начало знаех, че решението е погрешно. И така се оказа. Настъпи време, когато аз и семейството се нуждаем от млад син, който да заеме мястото си на семейния кораб, а не сме готови. Сил Дин е още прекалено малък. Ако всичко това се бе случило две години по-късно, дори една аз бих го взел на борда. Той отново се обърна с лице към другите. Всички ние си причинихме това и всички ние ще трябва да понесем мълчаливо болката от отстраняването на тази грешка. Това означава че жените ще трябва да се оправят сами в продължение на още една година. По някакъв начин кредиторите ни трябва да бъдат убедени да чакат. И освен това, трябва да направите всичко необходимо, за да извлечем печалба от имотите си. Онези които не носят приходи трябва да бъдат продадени, за да не ни обременяват повече. За мен това означава още една година в открито море. Мъчителна година, защото ще трябва да плаваме бързо и да търгуваме с възможно най-доходоносната стока. А за теб, Уинтро, това ще означава, че ще разполагаш само с една година, в която да научиш нещата, които би трябвало да освояваш през последните пет. Една година, в която да станеш мъж и моряк. Докато говореше, Кайл отново бе започнал да крачи и да отброява цели и заповеди върху пръстите си. Троу разбра, че по такъв начин баща му се обръща към своя помощник на борда, когато му изрежда наложителните задачи. В момента на среща им стоеше капитан Хейван, привикнал към безпрекословно подчинение. Тъкмо, заради този му навик, следващите думи на сина, му щяха да го изненадат. Уинтрол внимателно измести стола си назад и се изправи. Аз се връщам обратно в манастира. Имам малко багаж, така че няма да се нуждая от помощ в приготвянето му. Тук сторих всичко, което можех да сторя. Заминавам днес. Той огледа останалите. На тръгване обещах навивачия, че ще изпратя някой да прекара остатъка от деня с нея. Съветвам ви да събудите Алтея и да я изпратите. Лицето на баща му почервеня в прилив на гняв. Сядай и престани да драдориш нелепици, кресна той. Ще правиш каквото ти се казва. Това ще бъде първият урок. Който трябва да освоиш. Уинтрол си помисли, че цялото му тяло се тресе от ударите на сърцето му. Нима той се страхуваше от собствения си баща? Да, цялата му дързост бе необходима, за да се удържа изправен. Той не можеше да изрече нищо. И все пак, докато стоеше загледан в кървясалите очи и не помръдваше срещу приближаването на побеснелия. Една частица от него бе останала спокойна. И тя отбелязваше оплаха, признаваше го. Но след това допълваше, че става дума само за физически страх от физически неща. Тази идея заплени целия му разсъдък. Не му остана внимание, което да насочи към майчиния си писък, предшестван от думите. Кайл, не дей, молете, просто поговори с него. Не дей, молете. Едновременно с това се разнасяше заповедническият глас на баба му. Ожесточен крясък, това е моят дом, и аз няма да търпя. Тогава и умрукът се сблъска с лицето му съпроводен от оглушителен трясък. Уинтрол се свлече мигновено и същевременно съвсем бавно, удивен, а може би засрамен, че не е повдигнал ръка, за да се защити, нито е помръднал. Той бе заед да размишлява. Физически страх. А има ли друг тип страх? И на какво трябваше да бъде подложен Уинтрол, за да го изпита? Тъй разсъждаваше младият жрец. Тогава плочките на пода полетяха към него, за да го блъснат твърди и хладнеещи на пук на горещината на деня. Загубата на съзнание приличаше на сливане с пода, същото усещане, каквото Уин Троу бе изпитал на борда на кораба, само че подът мислеше единствено за чернота. Уин Троу сподели мисълта му. Глава 10. Сблъсъци. Няма да търпя подобно нещо. Кайл. Крясъкът на майка й е отек на ясно, отразен от каменната зала. Резкоста му накара Алтея да прогони главоболието си. Тя постъпи по сходен начин и с ожесточението си припламнало придочуването на онова омразно име. Не, тя трябваше да бъде внимателна. За начало трябваше да определи водите. Алтея забави крачка в коридора. Той е мой син и аз ще го възпитавам по начин, който аз сметна за добър. В момента може да изглежда грубо, но колкото по-бързо той се научи да слуша, толкова по-лесно ще му бъде на кораба когато отвори очи, ще видиш, че не е сериозно наранен, по-скоро шокиран. Дори Алтея можеше да долови нотката на притеснение в гласа на Кайл. А онзи приглушен звук очевидно представляваше ридаенето на сестра й. Какво ли беше причинил той на малкия Силдин? Девойката бе връхлетяна от пристъп на отврата, който я подтикваше да избяга от тази дребнавост и да иде. Но къде можеше да отиде? При кораба? Той вече не представляваше нейно убежище тя спря за да изчака отвращението да отмине. Това не беше възпитаване, а побойничество, което няма място в дома ми. С нощи бях склонна да проявя известно снисхождение към теб. Всички бяхме преживели тежък ден, а отея се бе появила в немислим вид. Но да прибягваш до подобно нещо под собствения ми покрив, между близки роднини, няма да търпя. Уин вече не е дете. Кайл, а дори и да беше, боят не би променил нищо. Той не се тръжкаше, а се опитваше да ти обясни собствения си възглед. На дете, учтиво изразяващо мнението си, не се отвръща с бой. Също както с възрастните. Ти не разбираш. Сухо отвърна Кайл. След няколко дни той ще живее на борда на кораб, където мненията са без значение, освен ако не принадлежат на мен. Там той няма да има време да изразява несъгласие. Няма да има време да мисли. В открито море моряците се подчиняват мигновено. Уинтрол току-що получи първия си урок, демонстриращ какво става при неподчинение. Споти их глас той додаде. Някой ден това може да спаси живота му, а отея до чутрополенето на бутушите му. Изправи се, Кефрия, продължи Кайл. Той ще дойде на себе си след няколко минути. Не искам да те завари как се суетиш над него. Не окоръжавай поведение, което аз няма да търпя. Ако той реши, че двамата степ не сме на едно мнение, само ще се съпротивлява повече. И колкото повече се съпротивлява, толкова повече ще се среща с пода. Мразя всичко това. С безжизнен глас промълви Кефрия. Защо трябваше да става така? Защо? Не трябва. Натърти майка й. И няма. Казвам ти в прав текст, Кайл Хейвън, че няма да търпя подобно нещо. Никой в това семейство не се е отнасял към някого по такъв начин. И това няма да се промени в деня след смъртта на Ефран. Не и в моя дом. Тонът на Роника Вестрит не оставяше място за несъгласие. Само че това не беше подходящия тон за разговор с Кайл, както бе научила Алтея. Прякото противопоставяне само извикваше най-лошите му черти. Така стана и сега. Хубаво. Щом се свести, ще го отведа на борда. Той може да се учи и там. Всъщност, така би било най-добре ако той изучи на котва част от корабната служба, в открито море няма да се затруднява толкова. И няма да му се налага да слуша как жените успорват всяко нареждане, което му отправям. Нито в моя дом, нито на борда на моя кораб. Поде майка й, но Кайл я прекъсна с думи, които накараха Алтея да пламне от леден гняв. Корабът принадлежи на Кефрия и на мен като нейн съпруг. Случващото се на борда на вивачия вече не те касае, Роника. И като стана дума за това, ако не се лъжа, според законите на Бингтаун, тази къща също е нейна. Наша. Последва съкрушително мълчание. Кайл беше този, който го наруши. С глас, съдържащ загаднато извинение. Или поне това е едно от възможните развития. Развитие, което не би облагодетелствало никого. Аз не предлагам да се делим, Роника. Видно е, че за семейството ще бъде най-добре всички да работим заедно, сред общ дом към обща цел. Само, че аз не мога да сторя това с вързани ръце. Ти би трябвало добре да осъзнаваш това. Ти си се справила много добре през всички тези години, като за жена. Само, че времената се променят. Ефран, не е трябвало да те оставя да се оправяш с всичко това сама. Колкото и да го уважавам. Не. Точно защото го уважавам. Аз трябва да се уча от грешките му. Аз нямам намерение просто да отплавам към залеза, и да заявя на Кефрия да се грижи за всичко, докато се върна. Нито ще позволя уинтроу да стъпи на борда на вивачия и да се държи като глезен принц. Ти сама знаеш какво стана Салтея. Тя е толкова своеволна и себе вглъбена, че е на практика безполезна. И по-лошо тя уврежда семейното име. Сега аз ще ти кажа нещо открито. Не съм уверен, че вие двете ще успеете да я вразумите. Струва ми се, че най-лесното решение би било да я омъжим за предпочитане за мъж, който не е местен. Алтея влетя в трапезарията като кораб с всички вдигнати платна. Ще дръзнеш ли да повториш обидите си пред мен, Кайл? Той не се изненада от появата й. Правилно ми се е сторило, че виждам сянката ти. От колко време ни подслушваш, скъпа ми балдазо, достатъчно дълго, за да се уверя, че ти не мислиш доброто нито на семейството ми, нито на нашия кораб. Алтея нямаше да се трогне от спокойствието му. Кой си мислиш, че си ти, та да държиш такъв тон на майка ми и сестра ми и невъзмутимо да им обясняваш как си щял да започнеш да движиш нещата лично? Мисля, че аз съм мъжът в това семейство. Прямо отвърна Кайл. Алтея се усмихна студено. Играй си на мъж колкото си щеш, но ако си мислиш, че ще получиш кораба ми, жестоко се лъжеш. Кайл въздъхна драматично. Мислех, че само жителите на дъждовните земи вярват, че повтарянето на едни и същи думи ги превръща в истина. С сарказъм каза той. Ти си глупачка, сестрице. Не само общото право на Бингтаун разпознава сестра, ти като единствена наследница. Това е изтъкнато от документ, подписан от баща ти. Нима ще му се опълчиш и в това, струваше и се, че тези му думи са я изкормили. Цялата сила успяла да се натрупа от вчерашния ден насам, сам, сега и беше отнета. Алтея почти бе успяла да се убеди, че въпросният вчерашен ден е бил нещо абсурдно, че баща й никога не би могъл умишлено да й отнеме кораба. Само, че тя не можеше да си мисли подобно нещо, след като знаеше, че той е съставил това си желание в писмен вид и го е подпечатал. Не, тя започна да мести поглед между Кайл и майка си. Не ме е грижа какво сте го заблудили да подпише през последните му дни, каза тя стих но яростен глас. Аз зная, че вивачия ми принадлежи. Принадлежи ми по начин, който никога няма да бъде достъпен за теб, Кайл. И нека ти кажа, че няма да спра, докато тя отново не премине под моя команда. Под твоя команда, Кайл гръмна да се смее. Ти да командваш кораб, та ти не си подходяща дори да чистиш палубата. По някакъв начин си успяла да се самоубедиш, че си моряк. Нищо подобно. Баща ти те държеше на борда, за да си му потоко и да не се забъркваш в неприятности на брега. Ти не разбираш нищо от мореплаване, а от да отвърне, но бе изпреварена от стон, долетял от към проснатия уинтро. Всички се обърнаха към него. Кефрия понечи да пристъпи напред, но Кайла спря с жест. Но Роника не обърна внимание нито на погледа му, нито на жеста, а се приближи до момчето. То се надигна, замаяно притиснало ръце към лицето си и с усилие спря погледа си върху възрастната жена. Добре ли съм? Замаяно попита то. Надявам се, отвърна Роника и тихо въздъхна. Алтея, били ми донесла студена, влажна кърпа, момчето е добре и сумтя Кайл, но Алтея не му обърна внимание. С тежки стъпки тя напусна трапезарията, за да изпълни поръчението, макар да се питаше защо го прави. Тя подозираше, че майка я заблудила баща й, и го е накарала да подпише нещо, което той изобщо не е възнамерявал. Защо трябваше да й се подчинява? Може би защото това и осигуряваше претекст да се отдалечи от Кайл, преди да му е изтръгнала гръкляна с голи ръце. Какво се случваше със света й? Подобни неща никога не се бяха случвали в родния дом. Дори крясъците бяха нещо нечувано. А днес Кайл бе проснал собствения си син на земята. Алтея още не можеше да повярва, че това е реалност. Всички тези подобия на прояви бяха нещо напълно необичайно за нея. Сблъсъкът с тях я смутил напълно. Тя не само не знаеше как да реагира, не знаеше и какво да чувства. В стаята с помпата стоеше нервна слугиня, която попита почти шепнешком: Нужна ли ви е помощ? Не! Всичко е наред. Капитан Хейван просто си изпусна нервите за момент, спокойно излагал тея. Заела се да мокри кърпа сякаш някой друг бе изрекал думите с нейния глас. Наред. Нещата далеч не изглеждаха наред. Тя се чувстваше като жунглерска бухалка, полетяла във въздуха сред неизвестен и непредсказуем полет. Не се знаеше кога ще последва следващото разтърсване. Може би тя щеше да продължи да лети, извън контрол, завинаги откъсната от познатия семейен ритъм. Алтея се усмихна горчиво на тази си нелепа представа и сложи кърпата в една пръстена купа, преди да поеме обратно към трапезарията. Там тя завари Уинтроу и майка си да седят в единия край на масата. Уинтроу изглеждаше блед и потресен, а Роника имаше уверен вид. Възрастната жена стискаше ръцете на момчето и му говореше. Кайл скръстил ръце, стоеше до прозореца с гръб към стаята. Въпреки това, Алтея усещаше възмущението му. Кефрия бе застанала до него и гледаше умолително, но съпругът и не й обръщаше внимание всичко е в ръцете на са, казваше майка и в този момент. Вярвам, че той те е изпратил обратно при нас и е създал връзката между теб и кораба по някаква причина. Така е трябвало да стане у Можеш ли да го приемеш, както някога прие начина, по който те отпратихме сонзи жрец? Връзка между Уин и нейния кораб. Невъзможно. Сърцето на Алтея застина. По някакъв начин, тялото й продължаваше да се движи, а очите й продължаваха да виждат. Уин Трол бе изцяло съсредоточен върху лицето на баба си. Той просто я гледаше. Кръвта на рода Хейвън видимо личеше у него, в положението на брадичката и в дневния поглед. Когато Алтея постави купата до него, тя видя момчето да се овладява. След няколко вдишвания чертите му се отпуснаха. За момент тя зърна не само силна прилика с баща й, но и с образа, който тя виждаше в огледалото си. Това видение я шокира и я накара да преглътне зараждалите се думи. Гласът на момчето беше разсъдлив и спокоен. Хилядократно съм чувал подобни думи. Такава е била волята на са. Градушки, бури, мъртво родени. Така било писано. Той извади влажната кърпа, внимателно е сгъна и я е притисна към челюста си. Ударената страна на лицето му бе започнала да потъмнява. Самото момче все още изглеждаше разтърсено и замаяно а думите му бяха изречени с известна предпазливост, издаваща болка при очленяването им. Въпреки това, Уинтроу не изглеждаше разгневен, стреснат или ужасе ударение на личеше единствено намерението му да накара баба си да разбере думите му. Сякаш с привличането и на своя страна, той щеше да спаси живота си. Може би действително беше така. За лошото време съм склонен да приема, че е негова умисъл. За мъртвородените деца не съм сигурен. Неги, когато съпругът е бил съпругата си предишния ден. Гласът му заглъхна заради някакъв неприятен спомен. Подир няколко мига погледът му отново се спря върху лицето на възрастната жена. Аз мисля, че са ни е повелил да живеем добре. Да? Той изправя препятствия на пътя ни. Чувал съм как хората оплакват жестокостта му и горчиво питат защо. Но на следващия ден същите хора вземат трионите си и отиват да разчистят клони от овощията. А младите дравчета пресаждат. Така те ще растат по-добре и ще дават повече плод, казват градинарите. Те не стоят край дърветата и не им обясняват, че това е за тяхно добро. Той повдигна кърпата от лицето си и я преобърна, за да намери място, което още не се е затоплило. Мислите ми прескачат, недоволно казало Интро, точно когато искам да говоря най-ясно с теб, бабо. Аз не мисля, че съм я отредил да напусна редиците на Неговите свещеници. И да отида да живея на борда на кораб, за да може семейството ни да богатее. Дори не съм сигурен, че ти самата искаш това, мисля, че това е желанието на баща ми. За да получи своето, той нарушава дадената си дума и убива сърцето ми. Освен това, не ми е обягнало, че този нежелан дар, който той тика в ръцете ми. Едва вчера е бил отскубнат от Леля Алтея. За пръв път уинтрол погледна към Алтея. За частица от мига очите на баща и надникнаха от погледа му. Същото безгранично търпение обградило непоклатима воля. С удивление тя осъзна, че насреща и стои не някакъв разтреперан млад послушник, а мъжки разсъдък в зреещото тяло на момче. Дори собственият ти син вижда несправедливостта на делата ти, обърна се тя към Кайл. Кражбата на вивачия няма нищо общо с мнението ти за моите способности. Всичко просто опира до твоята алчност. Алчност, с презрение крес на Кайл. Алчност, о, прекрасно! Алчността ме кара да заграбя кораб, натежал от толкова нелеп дълг, че би било цяло чудо да го изплатя преди смъртта си. Заради алчност, аз искам да се нагърбя с отговорността за домакинство, което си няма и понятие от финанси. Алтея, ако смятах, че от теб би имало някаква полза на борда на вивачия, веднага щях да се възползвам от този шанс. И нещо повече ако ти можеше да ми покажеш дори един признак на истинско разбиране, ако беше служила истински дори на борда на едничък кораб, с радост щях да ти отстъпя проклетия кораб с все всичките му дългове. Но ти си чисто и просто една глезла. Лъжец, отвратено изрева Алтея. Кълна се в името на са. Продължи да крещи мъжът. Ако дори един достоен капитан се застъпи за теб, още утре ще ти отстъпя кораба. Само, че целият Бингтаун – познава същината ти. Наперена дилетантка. Корабът би могъл да се застъпи за нея. Стреперещ глас отбеляза у интро. Той повдигна ръка към челото си. Ако корабът се застъпи за нея, ще удържиш ли на думата си? Защото ти се заклевса. Всички ние бяхме свидетели. Ще трябва да го сториш. Не мога да приема, че тези жлъчни спорове са били желанието на дядо ми. Толкова е просто да възвърнем реда. Ако Алтея се върне на борда на вивачия, аз ще мога да се върна в манастира си. Всички ще можем да се върнем на местата, където принадлежим, където бяхме щастливи. Той замлъкна, осъзнал, че всички погледи са насочени към него. Баща му трепереше от гняв. Роника Вестрит бе притиснала длан към устата си, видимо засегната от дълбоко разколебаване. Стига вече с това хленчене, избухна Кайл. С няколко крачки той се озова пред масата и се втренчи в сина си. На такива неща ли са те научили жреците? Да извърташ нещата, за да бъде твоето? Срамувам се, че момче от твоето потекло използва подобни номера пред собствената си баба. Изправи се, кресна той. Уинтроу се взираше в него безмолно. Изправи се, изрева баща му, още по-силно. Младият жрец се поколеба за миг, преди да се надигне. Той отвори уста да каже нещо, но Кайл го изпревари. Ти си на 13 години. Макар да изглеждаш на не повече от 10 и да се държиш като три годишен, според бинтаунските закони до навършването на 15-та година трудът на един син принадлежи на баща му. Ако продължиш да се противиш, ще се позова на този закон. Въобще не ме е грижа дали носиш кафява роба. Не ме интересува дори, и ако ти поникнат свещени рога. Докато не навършиш 15, ще работиш на кораба. Разбрали ме? Дори Алтея остана шокирана от граничещите с богохулство думи. Гласът на Уин Трол трепереше, но самият юноша стоеше неподвижно. Като свещеник на Са, аз съм длъжен да се подчинявам само на онези светски закони, които са справедливи. Ти се позоваваш на закон, за да нарушиш обещанието си. Когато ме обрече на съ, ти обрече на Са и труда ми. Аз вече не съм твоя собственост. Той погледна към майка си и към баба си, преди да добави почти като извинение. Освен това, аз вече не съм истински член на това семейство. Аз принадлежана на са, Роника понече да го спре. Но ожесточението на Кайл я накара да залитне. Списък Кефрия скочи към майка си, а Кайл сграбчи Уин за дрехата и започна да го разтърсва с все сила. Мъжът бе започнал да пелтечи от гняв. Ти си мой, ревеше той към момчето. Мой, разбрали, сега ще млъкнеш и ще правиш каквото ти се казва. Кайл спря да го разтърсва и го повлече със себе си. Отиваш право на кораба. Ще докладваш на първия помощник и ще му кажеш, че си новият юнга. Новият юнга? Нищо повече. Разбрали ме? Алтея наблюдаваше в удивено вцепенение. Тя смътно осъзнаваше, че майка я прегърнала и се опитва да успокои ридаещата кефрия. Двама слуги, вече неспособни да сдържат любопитството си, надничаха и зад прага. Алтея осъзнаваше, че трябва да се намеси, само че случващото се бе прецедент за нея. Ала тя можеше единствено да се взира. За подобни спорове, тя бе чувала само слухове. Пак от слухове тя знаеше за случаи, в които търговци са принуждавали синове да продължат родовия бизнес. И за кораби, където дисциплината бива поддържана единствено чрез подобна грубиянщина. Но подобни неща никога не се случваха в домовете на търговските семейства. А може би се случваха, но никой не говореше за тях. Разбрали ме? Повтори Кайл. Изглежда, той смяташе, че по-шумният крясък ще придаде по-голяма разбираемост на думите му. Макар и замаян, Троу успя да кимне. Кайл пусна дрехата му. Момчето залитна и се подпря на ръба на масата, над която остана приведено. Не знаеш ли какво означава веднага? Победоносно кресна капитанът. Той се извърна към вратата и видя надничащия слуга. Уелф, стига си се пулил, и отведи сина ми до кораба. Погрижи се той да си събере багажа, защото от този момент ще живее на борда. Уелф побърза да притича в стаята, за да вземе Уинтрол за ръката и да го изведе. А Кайл се обърна към Алтея. Успехът в тиранизирането на младия юноша изглежда му бе придал увереност, защото той попита. Достатъчно разумна ли си, за да си извлечеш полука от това, Алтея? Бих се изненадала. Ако някой не е научил нещо от днешната ти проява Кайл. Най-вече за факта, че ти не би се спрял пред абсолютно нищо в амбицията си да придобиеш контрол над да Вестрит. Контрол, Кайл я изгледа невярващо и се обърна към другите жени, очакващ да зърне сходно удивление. Но Роника му отвърна с унищожителен поглед, а Кефрия продължаваше да ридае, отпуснала глава върху рамото й. Това ли си мислиш? Контрол? Той тръсна глава. И се засмя горчиво. Става дума да спасим малкото оставащо. Наистина не знае защо изобщо си правя труда. Всички вие се държите с мен като с престъпник, след като аз просто се опитвам да запазя семейството. Кефрия, ти знаеш, кажи им. Двамата с теб сме говорили за това. Съпругата му най-сетне повдигна на сълзено лице, само че в очите й отсъстваше разбиране. Той невярващо поклати глава. Какво очаквате да направя? Обърна се Кайл към трите им. Имотите ни губят пари всеки ден. Ние имаме жив кораб, когато все още изплащаме. Кредиторите ни заплашват да започнат да конфискуват, за да си получат дължимото. А вие изглежда сте на мнение, че бихме могли просто да загърбим всичко това и да се съберем да пием чай. Не, поправка. Алтея смята, че тя трябва да ускори пропадането ни, като задържи живия кораб като своя играчка. За да може тя да се черпи заедно с местните водни плъхове и да се киска, докато те я опипват. Престани, Кайл предупреди гороника: С какво да престана? Да престана да ви казвам онова, което вие знаете, но отказвате да разберете. Хайде да ми отделите няколко мига и да ме изслушате. Той поспря и си пое дъх, в опит да издиша гнева и раздразнението. Аз имам деца, за които трябва да мисля. Силдини Малта също като Ефран, аз също ще умра някой ден. И нямам намерение да оставя в наследство на децата си купища дългове и лошо име. Ефран, не ти оставил синове, които да те защитават. Роника, никакви мъже, които да се нагърбят симотите. Затова аз, като един предан зет, се нагърбвам с тази отговорност, за да сторя онова, което трябва да бъде сторено, колкото и болезнено да е то. През последните няколко месеца размишлявах дълго, и вярвам, че мога да накарам семейството отново да си стъпи на краката. Здобих се с известни връзки в Калсит. Хора, готови да търгуват с нас. Планът не е нещо удивително. Трябва да пуснем кораба в действие колкото се може по-енергично и да пренасеме най-доходоносните товари колкото се може по-бързо. Същевременно трябва да направим актуална и безпристрастна оценка на земите си, за да определим кои от тях ни носят печалба. Тях ще задържим. Най-важно е да не пръскаме паника сред кредиторите си. Ако започнем да продаваме стремглаво, те ще решат, че това е предсмъртната ни агония и ще се скупчат около нас, за да си вземат поне част от дължимото. И честно казано, ако видят как Алтея се весели с дегенерати, сякаш семейството ни е изгубило всякаква надежда и гордост, това също би имало подобен ефект. Когато черниш собственото си име, Алтея, ти петниш името и на дъщеря ми. Аз се надявам един ден Малта да си намери достоен жених. Никой достопочтен мъж не би се поинтересувал от нея, ако ти имаш репутацията на мърлева алкохоличка. Как се осмеляваш, да? изръмжал Тея. Осмелявам се на много неща в името на децата си. Ще превърна Троу в мъж, дори и ако той ме намрази за това. Ще върна финансовата стабилност на това семейство. Дори и ако трябва да използвам живия кораб по немислими за вас начини. Ако ти изпитваше към семейството си дори половината от онази загриженост, която изпитвам аз, ти щеше да се овладееш и да започнеш да се държиш като дама, за да си намериш жених, който съюз да укрепи финансовото положение на рода ти. Леден гняв обхвана Отея. Значи очакваш от мен да се пусна на онзи, който плати най-високо, който и да е той. Стига да е склонен да предостави достатъчно добра цена за моето брачно партньорство. Не виждам защо това представлява проблем за теб, след като с нощи ти изглеждаше склонна да сториш същото абсолютно безплатно. Със същата студенина отвърна Кайл. Алтея си поед дъх готова да се хвърли като бясна котка, но намесата на майка й сложи край на този спор. Достатъчно. Само една дума, изречена тихо. Роника пристъпи до един от столовете и сложи Кефрия да седне. Нещо в категоричността на тона и бе накарала всички да замлъкнат. Дори Кефрия бе започнала да ридае безшумно. Дребната и смугла старица изглеждаше още по-малка в траурните си дрехи. Въпреки това, когато тя пристъпи между Кайл и Алтея, и двамата отстъпиха. Няма да крещя, каза им Роника. Нито ще се повтарям. Затова съветвам и двама ви да слушате внимателно. И да запомните онова, което ще ви кажа. Алтея първо се обръщам към теб, защото нямах възможност да поговоря с теб след слизането ти на брега. Кайл, не смей да ме прекъсваш, дори и за да изразиш съгласие. Възрастната жена си поедах. За момент тя придоби неуверен вид. Тя се приближи към Алтея и взе ръцете й. Девойката не се възпротиви. Дъще знае, че се чувстваш ощетена. Ти очакваше да наследиш кораба. Така възнамеряваше баща ти. Него вече го няма. И макар още да ме боли, ще говоря откровено. Той винаги се отнасяше към теб като с един от синовете, които изгубихме. Ако братята ти бяха преживели заразата, но днес е излишно да мислим за това. Някога, когато момчетата бяха живи, баща ти винаги казваше, че земята ще бъде предадена на дъщерите му, а корабът ще остане на синовете. И макар, че той никога не го е казвал пряко, след смъртта на момчетата. Той смяташе да остави земята на Кефрия, а кораба на теб. Но освен това, баща ти възнамеряваше да доживее до дълбока старост, да види как всичките ни дългове биват изплатени и Вивачия става наша собственост. Да види как ти изключваш съюз с мъжа, който щеше да стане твой капитан на Вивачия. Не, не ме прекъсвай. Остро каза тя, когато Алтея отвори уста да възрази. Достатъчно ми е тежко да изричам всичко това. Ако ме прекъсваш, никога няма да успея да довърша. Додаде тя по-тихо и решително погледна дъщеря си в очите. Ако искаш да виниш някого за разочарованието си, вини мен. Защото когато повече не можех да отричам, че баща ти умира, аз изпратих да повикат Картил, нашия съветник. Двамата с него изготвихме нужния документ и аз убедих баща ти да подпише. Обеди го, Алтея. Не съм го заблуждавала. Накрая дори Ефран разбра, че това би било най-разумно. Ако семейното богатство бъдеше поделено сега, никой от нас не би оцелял. Тъй като Кефрия е по-голяма и има деца, за които да се грижи, аз постъпих тъй, както изискваше традицията, и я направих единствена наследница. Роника Вестрит отмести очи от шокирания поглед на Алтея, за да се обърне към по-голямата си дъщеря. Кефрия все още седеше, отпуснала глава върху масата – но риданията й бяха отихнали. Кайл се бе приближил до нея и бе отпуснал ръка върху рамото й. На отея се струваше, че този му жест не цели да успокои съпругата му, а да изтъкне неговото собственичество. Кефрия знаеше за наследството си. Освен това, тя знае, че документът изисква от нея. Тя да продължи да се грижи за сестра си докато сестра й не се омъжи. Този документ задължава Кефрия да ти предостави подобаваща зестра. Това задължение. Бива отвоено от изискванията на традицията. Презрението пак не бе напуснало погледа на по-малката сестра. Алтея. умолително продължаваше старицата. Опитай се да разбереш, аз се постарах да бъда честна. Ако корабът бъдеше завещан на теб, ти почти не би разполагала с средства, за да осигуриш плаването му. За закупуването на стока и провизии и заплатите на екипажа са необходими пари. Дори едно успешно пътуване би те изправило пред затруднения. Ами пътуванията, които не се окажат толкова успешни. Изплащането на кораба е обвързано с имотите ни. Нямаше начин разумно да поделим наследството. То трябва да бъде използвано като едно цяло, за да ни освободи от дълговете. Значи аз нямам нищо, тихо каза Алтея. Алтея, сестра ти никога не би позволила нещо да ти липсва. Поде майка й. Този път беше нейн ред да замълчи, защото Алтея е прекъсна. Не ме интересува. Не ме е грижа дали съм беднячка. Да, аз мечтаех как Вивачия ще бъде моя. Защото тя е моя майко, по начин, който ти не би могла да разбереш. По същия начин конете на седан дип теглят каретата му, но обичат коняра му. Вивачия обича мен по същия начин. Аз си принадлежа. Никой брачен съюз не би могъл да се сравни с това обвързване. Задръжте всички приходи от пътуванията й. Нека всички да казват, че вивачия принадлежи на Кефрия. Просто ме оставете да плавам с нея. Няма да предявявам никакви други претенции, няма да успорвам нищо. Отчаяният ти поглед потърси лицето на майка й и се премести върху насълзения лик, който Кефрия бе повдигнала към нея. Моля ви, промълви тя. Моля ви. Не. Кайл беше онзи, който отвърна вместо тях. Аз вече издадох нареждане да не бъдеш допускана на борда. И няма да го отменя. Вие виждате каква е тя. Обърна се той към другите две жени. Напълно непрактична. Просто иска да бъде нейното. Нещата да продължат както преди. Тя ще остане своеволната наследница, която ще продължи да живее на борда без никакви отговорности, да си играе на моряк, а между отделните пътувания да се разхожда и с магазините на брега и да пазарува за чужда сметка. В случая сметката на сестра си на моето семейство. Не Алтея със смъртта на баща ти настъпи и краят на детството ти. Време е да започнеш да се държиш по начин, подобаващ на една представителка на този род. Не говоря на теб, избухна Отея. Ти дори си нямаш понятие за какво говоря. За теб вивачи е просто кораб и си остава това дори и когато се обръща към теб. За мен тя е част от семейството, по-близка от сестра. Тя се нуждае от присъствието ми, а също се нуждае от близостта й. За мен тя би плавала по начин, какъвто никога не би проявила към теб. Момичешки лиготии, навъз и секайл, и празни приказки. Ти избяга от нея в деня, в който тя се съживи, и остави Уинтроу да прекара първата нощ на борда й. Ако в действителност изпитваше подобни чувства към нея, ти не би сторила подобно нещо. Него тя харесва достатъчно. Той ще стои на борда, за да й прави компания или каквото там прави. И той ще се научи да бъде истински моряк, а не да се шляе из кораба и да се налива из пристанищните кръчми. Не, Алтея, навивачия няма място за теб. Аз няма да позволя да сееш раздор сред екипажа или да си съперничиш с Уин -троу за благоволението на кораба. Майко, отчаяно промълви Алтея. Старицата я гледаше тъжно. Ако не те бях видяла с нощи да се прибираш в подобно състояние, Щях да се възпротивя на Кайл. Щях да кажа, че думите му са прекалено остри. Тя бавно въздъхна. Само, че не бих могла да отрека онова, което съм видяла със собствените си очи, Алтея. Много добре ми е известна обичта ти към вивачия. Ако баща ти беше жив, не, няма смисъл от подобни думи. Може би е настъпил моментът да продължиш живота си. Аз виждам, че уинтрол притежава потенциал. Той ще се справи добре с кораба. Позволи му. Време е, може би крайно време ти да заемеш полагащото ти се място в Бингтаун. Моето място е на борда на вивачия, промълви девойката. Не е, каза Кайл. Майка и е кимна в потвърждение на думите му. В такъв случай аз нямам място сред това семейство или в Бингтаун. Алтея сама се изненада от думите си. Категоричността им я шокира. Те се бяха врязали като камък, хвърлен сред застинала вода. Тя можеше да види как изреченото се разраства в диплеща се вълна, която се простира към всички нейни взаимоотношения, за да ги промени безвъзвратно. За момент девойката остана задавена. Алтея, Алтея. Викът на майка и долетя по диреи. Алтея осъзна, че крачи сред коридора. Коридорът на дом превърнал се за нея в чуждо място. Тя осъзна, че бяха изминали години от времето, в което тя бе прекарвала повече от месец под този покрив. Отколко време този гублен висеше на стената, отколко време онези плочки бяха напукани, тя не можеше да отговори, защото не бе присъствала на тези и много други събития. На практика тя не променяше нищо. Това място бе престанало да бъде нейн дом още преди години. В настоящия ден Алтея не бе създала тази реалност, а само я бе разпознала. Понесла единствено дрехите на гърба си, тя прекрачи прага и излезе навън. Ако тя се върне отново пияна, ще я заключа в стаята и за една седмица накара я да разбере, че няма да търпя тя да петни семейното име и репутацията си. Кайл бе седнал до Кефрия и я бе прегърнал през раменете. Млъкни, Кайл тихо, но ясно изрече Роника Вестрит. Всичко се разпадаше. Семейството, дума ти, мечтите и за бъдещето. Алтея бе казала нещо напълно сериозно. В думите й Роника бе доловила познатата й от Ефран решителност. По-малката й дъщеря нямаше да се върне тази вечер, нито пияна, нито в каквото и да било друго състояние. Тя си бе отишла. А онзи незрял идиот, за когото Кефрия се бе омъжила, можеше единствено да си играе на голям домопритежател и непрекъснато да изтъква новопридобитата си власт. Старицата въздъхна тежко. Може би това беше единственият проблем, който тя можеше да разреши точно в този момент. Може би в неговото разрешаване се криеше преодоляването и на останалите пречки. Не исках да кажа това пред Алтея, за да не насърчавам оперничавостта и, но ти цяла сутрин се държиш като магаре, както ти сам с изключителен такт изтъкна, аз нямам право да се намесвам в делата между теб и сина ти. Но Отея, от моя дъщеря, е нещо съвсем различно. Ти не си отговорен за нея. И трябва да ти кажа, че намирам за изключително наскърбителни и безвкусни опитите ти да се налагаш над нея. Тя бе очаквала да зърне поне малко смущение. Вместо това лицето му придоби изключително наскърбен вид. Роника получи възможност, и не за първи път да се усъмни в решението си да повери семейното богатство в ръцете на по-голямата си дъщеря. Отговорът му потвърди най-лошите и страхове. Сега аз съм мъжът в това семейство. Какви са тези глупости, че не отговарям за нея? Тя е моя дъщеря, а не твоя. Тя е сестра на съпругата ти, а не твоя. Тя споделя роднинство и с двете ви. Нейните действия се отразяват на това родово име. Ако вие двете с Кефрия не сте в състояние да я убедите с добро, то аз ще трябва да се намеся с нещо по-убедително. Не разполагаме с време да увещаваме Уинтрол и Алтея. Те двамата трябва да разберат, че е време да приемат задълженията си и да започнат да ги изпълняват. Когато става дума за Алтея, ти не си този, който ще определя нейните задължения. Тази отговорност се пада на мен непоколебимата решителност, до която Роника Вестрит бе прибягвала тъй често по време на преговори, отново се появи в гласа й. Може би ти виждаш нещата по такъв начин, но аз не споделям това мнение. Ти предостави на мен грижите за нея. На мен се пада да преценявам издръжката й. Този факт би трябвало да предостави достатъчна тежест на думата ми, за да накара Малтея да овладее поведението си. Всичко това Кайл изрече със спокоен и разсъдлив глас – но същината на думите му пак засегна Роника. Когато критикуваш държанието на дъщеря ми, ти критикуваш възпитанието, предоставено и от нейните родители, каза възрастната жена. Ти може и да не си съгласен с начина, по който ние двамата Сефран сме отгледали Алтея, но не е твоя работа да изразяваш несъгласието си. Освен това, не съм предоставила на Кефрия грижата за издръжката на сестрай. За да можеш ти да заплашваш Алтея. Сторих го единствено като начин да й осигуря част от бюджета. Не е подходящо една сестра да отговаря за друга. Още по-неподходящо е съпругът да отговаря за своята бълдъза. И нямах намерение да прогонвам Алтея от вивачия, а само да я окоръжа да се насочи към друг живот, след като тя се убеди, че корабът се намира в добри ръце. Роника се отпусна край масата, клатейки глава. Всичките й намерения се бяха объркали. Ефран беше прав за нея тя се нуждае от лека ръка. Тя не би отстъпила пред принуда. С нощи тя скърбеше. И каквото и да мислиш ти за Ефран имаше високо мнение за него. Може би той не е сторил нищо повече от това да я придружи до дома и подобаваща постъпка за един джентълмен, срещнал смутена дама. Сигурно двамата са пили чай целия ден, отбеляза Кайл с натежал от сарказъм глас. Грешка. Съкрушителна грешка. Роника престана да гледа към него – а се загледа в дъщеря си, докато Кефрия не усети погледа й и не повдига очи, за да го срещне за миг. Кефрия, тихо поде, майка й. Ти знаеш какви бяха намеренията ми при съставянето на тези документи. Би било нечесно от твоя страна да се възползваш от сестра си по такъв начин, да използваш наследството си, за да я принудиш. Искам да ми кажеш, че няма да допуснеш това. Тя има деца, за които да мисли, намеси се Кайл. Кефрия, повтори майка й тя не можа да скрие умолителната нотка от гласа си. Младата жена започна да мести поглед между лицето на майка си и непоколебимия взор на съпруга си. Гласът ти долетя пискливо. Не мога да заставам в средата. Не мога. Възкликна тя с отчаяние и започна да кърши ръце пред гърдите си. Няма да ти се наложи. Успокои я Кайл. Документите бяха подписани пред свидетели. Ти знаеш, че правилното е онова, което е най-доброто за Алтея. Знаеш, че и двамата и мислим единствено доброто. Вярвай в себе си, Кефрия. Довери се на съпруга си. Кефрия отново улови невярващия поглед на майка си, преди да се загледа в излъсканата повърхност на масата. Ръцете й нервно започнаха да се плъзгат по плота. Вярвам ти, Кайл, прошепна тя. Наистина ти вярвам. Но не искам да нараня Отея. Не искам да бъда жестока към нея. Няма да бъдем, уверя Кайл. Стига тя да не бъде жестока към нас. Така е справедливо. Да, справедливо, колебливо се съгласи съпругата му. Тя погледна към майка си, очаквайки подкрепа, само че ликът на Роника бе застинал. Старицата винаги бе смятала по-голямата си дъщеря за по-силната от двете. Танима Кефрия не бе избрала живот, изискващ сила, докато Алтея бе предпочела да се разхожда край баща си и да си играе. Кефрия си бе взела съпруг бе родила деца, бе поела грижите над собствено домакинство и се включваше да помага в семейните дела. Или поне така се бе струвало на Роника по времето, когато тя бе съставила наследството. Но сега тя осъзнаваше, че Кефрия се е занимавала предимно с делата на самата къща, с съставянето на делничното меню и с ръководенето на приготовления за празници. Това съдействие бе позволило на Роника да се съсредоточи изцяло върху делата със семейните земи. Защо тя не бе съзряла, че по-голямата й дъщеря се е превърнала в кукла, която следва на пътствията на майка си и се подчинява на съпруга си, но рядко проявява самоинициатива. Роника се опита да си припомни последния път, в който Кефрия бе предложила някаква промяна или бе подела самостоятелно действие. Тя не можа да се сети за нещо подобно. Защо? Защо тези мисли я спохождаха чак сега? Всемилостиви са, та тя току-що бе предала съдбите им в ръцете на Кефрия. Традициите и обичаите на Бингтаун налагаха след смъртта на мъж собствеността му да премине в ръцете на наследниците му. Не съпругата, а на наследниците. Разбира се, Роника имаше правото да запази контрол над собствеността, която тя бе донесла със себе си, само че от тази собственост не бе останало почти нищо. Сърцето й трепна оплашено при осъзнаването, че не само по-малката й дъщеря е станала зависима от прищевките на Кайл, а и тя самата. Роника хвърли бърз поглед към него, все така задържаща безстрастно лице. Оставаше единствено да се моли на Са, че той още не е осъзнал това. В противен случай, тя можеше да изгуби всичко. Какво би могла да стори тя срещу подобна заплаха? Възрастната жена бавно си пое дъх и с овладян глас заяви – на думи наистина изглежда справедливо. Тя не биваше да омеква изведнъж. Предстои ни да видим на дело. Подир това, Роника шумно въздъхна и без нужда разтърка очи. Има толкова много неща, за които трябва да мисля. За момента оставя малтея на вас. Както каза Кайл, вивачия трябва да отплава колкото се може по-скоро. Струва ми се, че това е нещото, над което трябва да се съсредоточим. Какъв товар си избрал да пренасеш и към кои пристанища възнамеряваш да се насочиш? и колко скоро възнамеряваш да отплаваш, тя се надяваше, че не е прозвучала прекалено нетърпелива за отплаването му. Умът ти вече трескаво издирваше начини, по които тя да използва отсъствието му възможно най-ползотворно. Ако не е друго, поне можеше да се увери, че оставащото от собствеността и ще се полага на Алтея. С оглед на последните си размишления Роника реши, че би било разумно да не се противи открито на Кайл. А във времето, в което тя оставаше сама с Кефрия, тя щеше да се заеме с дъщеря си. Кайл изглеждаше склонен да промени темата. Както казваш, трябва да отплаваме скоро, и то не само заради парите. Колкото по-скоро отведа Уин Трол далеч от живота на сушата, толкова по-бързо той ще приеме съдбата си. Предстои му да наваксва много, защото е изостанал, макар и не по своя вина. Много от тези неща е трябвало да научи още като момче, а не сега, когато е на път да стане мъж. Той помълча, изчакващ потвърждението им. Роника се подразни от кимването си, защото той изразяваше съгласие в отговор на загатването, че те двете имат вина за лошия начин по който се е развило момчето. Удовлетворен, Кайл продължи. Що се отнася до пристанищата и товара, смятам, че всички сме единодушни в наложителността да пренасеме с най-голяма бързина онова, което е най-доходоносно. Кайл отново замълча многозначително. В такъв случай съществува само един възможен отговор. Реши той от името на всинца им. Ще отведа вивачия на юг към Джамаилия, за да натоваря най-висококачествена стока. После на север към Калсит, с пълна бързина. С какъв товар? Осведоми се Роника, макар сърцето й вече да знаеше отговора и да застиваше. Роби, разбира се. Образовани роби. Не джепчии, крътци и убийци, а хора, които биха били ценени в Калсит като наставници, надзиратели и бавачки. Творци и занаячии ще купуваме от онези, които са били доведени до робство от неизплатените си дългове, а не от присъда. Той помълча замислено и поклати глава. Те няма да бъдат особено издръжливи, разбира се, може би ще трябва да добавим и един товар, с каквото можем да си позволим. Военно пленници, родени в робство и прочие. Торг, един от помощниците, по-рано е работил на рубовладелски кораби и има връзки сред уредниците на търгове той ще ни помогне с сключването на сделките. Робството е незаконно в Бингтаун, колебливо изтъкна Кефрия. Кайл гръмко се изсмя. За момента. Но няма още дълго да остане така. Освен това ти нямаш основания да се притесняваш, скъпа. Аз нямам намерение да спирам в Бингтаун с тях. Ще поема направо към Джамаилия през вътрешния проход, после директно към Кълсит. Никой няма да ни притеснява. Пирати, срамежливо каза съпругата му те никога не са се занимавали с вивачия. Колко често си чувала баща си да се хвали колко бърза е тя и колко ловко прекосява каналите. И това е било от времето, когато тя не е била събудена. Пиратите знаят, че преследването на жив кораб е загуба на време. Те няма да ни закачат. Не дей да се тревожиш за неща, които вече съм обмислил. Не бих се заел с подобно пътуване, ако смятах, че е прекалено рисковано. Самият товар може да се окаже рискован за един жив кораб – тихо каза Роника. От какво се боиш някакво въстание? През цялото пътуване те ще останат заключени в трюма. В гласа на Кайл започваше да се долавя раздразнение от тяхната неувереност. Това би могло още повече да влуши нещата. Меко продължи възрастната жена. Тя се стараеше да звучи като човек, който просто изразява мнение, а не като изтъкващ очевидна за него опасност. Живите кораби са чувствителни създания. Кайл, а вивачия се събуди неотдавна ти не би изложил малта на... на неудобствата, които робите изтърпяват по време на пренасенето си. Вивачия също трябва да бъде предпазвана от тях. Кайл се навъси, но подир миг изражението му омекна. Роника, аз съм запознат с традициите, свързани с живите кораби. До степента, в която нашите финанси го позволяват, аз ще се отнасям към робите почтително. Напомням ти, че Уинтрол ще се намира на борда. Всеки ден – той ще получава свободно време, през което да разговаря с кораба. Той ще може да увери вивачия, че всичко е наред и че нейното съществуване не е заплашено. Освен това, нямам намерение да прибягвам към излишна жестокост. Робите трябва да бъдат пренасени, затворени и под контрол, но няма да изпитват никакъв друг дискомфорт. Струва ми се, че ти също се притесняваш излишно, Роника. Дори и присъствието им да смоти вивачия, това ще бъде само временно. Каква вреда би могла да възникне, изглежда, че ти наистина си обмислил нещата добре. Роника се постара да изложи мека загриженост на мястото на гнева, който изпитваше. Но има истории за нещата, на които един смутен жив кораб може да стори. Говори се, че някои от живите съдове престават да се подчиняват и плават неохотно, като тайно изместват платната си, влачат котва по дъното. Макар, че нищо от това не би могло да затрудни един опитен екипаж. Съществуват обаче и по-крайни случаи, в които корабите полудяват. Пари е най-известният от тези кораби. Има слухове и за други подобни съдове, които никога не се завърнали в пристанище, защото корабът издавил екипажа си в открито море. Всяка година има обикновени кораби, които никога не се завръщат. Бурите и пиратите със същото основание биха могли да се окажат причина за корабокрушението на някой жив кораб. Нетърпеливо е прекъсна Кайл. Но след като и ти и Уинтроу ще пътувате на борда, бих могла да изгубя половината си семейство изведнъж. Започна да ридае Кефрия. Кайл, наистина ли смяташ, че е разумно? Татко изкарваше пари с вивачия, без нито веднъж да пренасе нелегални или опасни товари. Мъжът задълбочи навъсването си. Скъпа баща ти не изкарваше достатъчно пари. Точно за това става дума тук, как да избегнем грешките му и да върнем финансовата увереност и репутацията на това семейство. Тази тема на разговор ми припомня още една негова чудатост. Той впери изучаващ поглед в очите на Роника, и продължи: Ако сте толкова против търговията с Роби, бихме могли да плаваме по дъждовната река. От нейните пристанища идват най-търсените в света стоки всички останали живи кораби плават по нея. Защо не и ние? Роника спокойно понасеше взора му. Защото преди години Ефран реши, че родът Вестрит повече няма да търгува по реката. И от тогава не сме го правили. Освен това, вече не разполагаме с предишните си връзки сред тамошните заселници. Но Ефран вече е мъртъв. От каквото и да се е страхувал той, аз съм готов да се изправя срещу него. Дайте ми речните карти и аз сам ще си изградя връзки – предложи Кайл. Това би докарало смъртта ти. Без съмнение, заяви Роника. Капитанът и сумтя. Съмнявам се. Дъждовната река може и да е стръвна, само че на мен речното корабоплаване не ми е чуждо. И подир това, той изтърси. Най-добре ми ги дай още сега, след като стана дума за тях. Така или иначе сега, те принадлежат на Кефрия, ти вече нямаш право да ги укриваш от нас. Тогава всички ще бъдем доволни. Вивачия няма да пренася роби, а стоките от дъждовната река ще донесат дори по-големи печалби. Възрастната жена не се поколеба и за миг, преди да излъже: Това може и да е така, Кайл, само че тези карти вече не съществуват. Ефран ги унищожи в деня, когато взе решение, че повече няма да търгува по реката. Той се зарече, че родът Вестрит никога повече няма да навлиза сред водите й, а той беше мъж, който държеше на думата си. Кайл скочи на крака. Не вярвам, процеди той. Ефран не е бил глупак, а само един глупак би унищожил тъй ценни карти. Ти ги укриваш от нас. Къташ си ги за скъпоценната ти алтея и незнайния идиот, когато ще излъжеш да я вземе за съпруга. Никак не ми се нрави да ме обвиняват в лъжи, просъска Роника. Поне това беше истина. А пък на мен не ми харесва да ме правят на глупак, отвърна Кайл. Никой от това семейство не се отнася към мен с уважението, което ми се полага. От Ефран бях склонен да го понеса. Той беше мъж и години по-възрастен от мен, но няма да търпя подобно поведение от друг под този покрив. От този момент нататък искам да чувам само истината. Защо Ефран е прекратил връзките си с заселниците край дъждовната река и какво ще е необходимо, за да възстановим тези връзки? Роника го гледаше мълчаливо. Наистина ли не разбираш, жено? каква е ползата да имаш жив кораб, ако не можем да го използваме за речна търговия? Всеки знае, че само семействата, притежаващи живи кораби, могат да търгуват с дъждовните земи. Ние сме търговско семейство. А какво е направил съпругът ти с тази привилегия и с дълговете си? Търгувал е с платове и с алкохол, както прави и стопанинът на последното корито, и е гледал как задълженията му стават все по-големи с всяка изминала година по протежение на дъждовната река тече цяло богатство. Тече по-бързо и от водите й. А ти искаш да стоим на брега и с пръст в уста и да мрем от глад. Има и по-лоши неща от гладната смърт, Кайл Хейван, каза Роника. Като, например, остро попита той, тя не можа да се сдържи. Като, например, да имаш алчен глупак за свой зет. Ти си нямаш никаква представа от дъждовната река. Кайл се подсмихна ледено. Тогава защо не ми дадеш картите, и не ми позволиш да придобия представа. Ако си права, тък му ще се отървеш от нежелания зет. И ще можеш спокойно да оставиш дъщерите и внуците си да гинат под тежеста на борчовете си. Престанете, изпищя Кефрия. Не издържам повече. Не говорете за такива неща. Кайл, ти не бива да плаваш по дъждовната река. Щом трябва да търгуваш с роби, така да бъде. Вземи уинтрол със себе си, щом се налага. Но в никакъв случай не поемай по реката. Умолителният поглед, обхождащ и двамата, в крайна сметка, се спря върху майка й. Той никога не би се върнал. И двете знаем това. Татко едва що умря. А вие говорите за смъртта на Кайл. Кефрия, ти си прекалено чувствителна и преувеличаваш всичко. Кайл изгледа Роника по начин, който недвусмислено показваше, че тя е разстроила дъщеря си. Искрица гняв припламна в сърцето на Роника, но тя побърза да я угаси, защото Кефрия бе извърнала на ранен поглед към съпруга си. Откриваше се подходяща възможност. Аз ще се погрижа за нея, предложи възрастната жена. Сигурна съм, че на теб ти предстои много работа по подготовката на кораба. Ела, Кефрия, да отидем във всекидневната. Аз самата се чувствам малко напрегната. Ела, да оставим Кайл да се погрижи за всичко. Роника се надигна, хвана дъщеря си под ръка и я изведе от стаята. Трябва да спаси оставащото безмълвно обясни тя на Ефран. Ще спася каквото мога от онова, което ти ми остави, мили. Поне една дъщеря ще запазя край себе си. Глава 11. Последици и размисли. А ако реша да успорвам завещанието, бавно попита Отея. Тя се стараеше да изрече тези думи безстрастно, но вътре в себе си все още трепереше от гняв и наскърбление. Къртил колебливо почеса остатъка от сивеещата си коса. Подобен случай е специално упоменат всяко от изброените лица, което си позволи да успори някой аспект, автоматично бива изключено. Той поклати глава почти със съжаление. Това е част от стандартната процедура. Меко уточни възрастният мъж. Не е нещо, което баща ти е включил специално заради теб. Алтея повдигна поглед от сплетените си пръсти и решително погледна събеседника си в очите. И ти вярваш, че това е било истинското му желание да остави вивачия на Кайл, а мен да разчитам на подаянията на сестра си. Съмнявам се, че Ефран си е представил точно подобно развитие на нещата. Благоразумно отвърна картил и отпи от чая си. Може би този отговор целеше да му предостави време за размисъл, през което да измисли същинския си ответ. Старецът се намести в стола си и седна по-изправен, но вярвам, че той беше с ненакърнен разсъдък. Никой не го беше заблудил или принудил никога не бих взел участие в нещо подобно. Баща ти искаше да припише всичките си богатства на сестра ти. Той стори това не от желание да те наказва, а за да запази цялото си семейство. А пък се провали и в двете си намерения. Остро каза Алтея. Веднага след това, тя отпусна лице върху дланите си, засрамена от изказването си. Картил не коментира думите й. След известно време, девойката повдигна глава и отбеляза. Сигурно ме мислиш за някакъв лешоят. Баща ми умря вчера, а още на следващия ден аз вече пристигам, за да настоявам за част от наследството му. Къртил и предложи носната си кърпичка, която бе приета с благодарност. Не, не мисля така. Когато човек изгуби опората си, обичайно е той да се вкопчи в остатъка, да направи отчаян опит да задържи нещата по предишния им начин. Старецът скръбно поклати глава, но никой не може да се върне във вчерашния ден. Така е, никой не може. Алтея въздъхна. Бе и останала една единствена сламчица надежда. Търговец окъртил, ако някой се закълне в името на са, законът на Бингтаун, не смята ли тази клетва за равностойна на договор? Широкото чело на събеседника и се набръчка. Зависи. Ако в пристъп на гняв обявя в някоя кръчма, че самия свидетел ще убия Еди Когоси, това не е обвързано с закона, така че. Алтея престана да увърта. Ако Кайл Хейван се е заклел, са пред свидетели, че ако му предоставя доказателство за качествата си като мореплавател, той ще ми върне вивачия, мога ли да го принудя да изпълни обещанието си? Технически корабът се води собственост на сестра ти, а не на. Тя го отстъпи на него. Нетърпеливо казал тея. Има ли подобна клетва тежест пред закона? Картил свира мене. С такъв проблем би се озовала пред съвета на търговците, но мисля, че би спечелила. Съветниците са консервативни и старите обичаи значат много за тях. Една клетва в името на съби трябвало да бъде зачетена. Имаш ли свидетели, които да потвърдят изричането на тази клетва? Поне двама? С въздишка отея се облегна в стола си. Може би един, който би казал истината. Останалите двама. Вече не зная какво да очаквам от майка си и сестра си. Събеседникът ти поклати глава. Семейните спорове като тези са толкова неприятни неща. Съветвам те да не се занимаваш повече с това, Алтея. Това само би изострило неразбирателството между вас. Не мисля, че нещата могат да се влушат повече от това, мрачно отбеляза тя, преди да се надигне. Кръвта на Ефран Вестрит бе проличала за пореден път. От бившия си дом, Алтея бе отишла право в кабинета на Картил, който от своя страна не се бе изненадал от появата й. Още при влизането и възрастният човек се бе надигнал, за да донесе няколко свитъка един след друг документите се бяха разгърнали пред нея, за да изтъкнат недвусмислено безнадежността на ситуацията й. Не можеше да се отрече, че Роника е проявила изчерпателност. Цялата ситуация бе подсигурена като товар по време на буря. Според закона Отея не притежаваше нищо. Според закона тя трябваше изцяло да се осланя на сестра си. Според закона. Но Отея нямаше намерение да обвързва живота си с подобна спогодба тя нямаше да живее от подаянията на Кефрия, още по-малко, когато сестра изцяло играеше по свирката на Кайл. Нека си мислят, че баща е умрял, без да й остави нищо. Това не беше вярно. Всичко онова, на което той е бе научил цялото знание, натрупано по време на пътуванията, все още и принадлежеше. И ако тя не можеше да си проправи собствен път с тези си способности, значи наистина заслужаваше да умре от глад. Тя си припомни, че първият вестрит – Пристигнал в Бингтаун, не е притежавал по-различно знание. А въпреки това, той бе успял. И тя също щеше да оцелее. Не, не само това. Тя щеше да се здобие с проклетото доказателство за способностите си и щеше да принуди Кайл да спази клетвата си. Уинтроу със сигурност щеше да я подкрепи. За него това беше единственият начин да се измъкне от тиранията на баща си но дали майка и и Кефрия щяха също да я подкрепят? На този въпрос Алтея не можеше да отговори веднага. Надали, не и е доброволно. Но пък тя не очакваше, че те двете ще се изправят пред съвета и ще излъжат. И увереността й се затвърди. По един или друг начин, тя щеше да се опълчи на Кайл и да си върне онова, което и принадлежеше. Пристанището беше оживено. Алтея се отправи към вивачия, заобикаляйки работници с ръчни колички, Товарни коли, теглени от изпотени коне, доставчици, докарали пресни припаси и прекупвачи, забързани да прегледат стоката си за последен път. Някога това оживление веднага се бе предавало и на нея самата. Днес той я потискаше. Тя се чувстваше откъсната от тази среда, невидима. Облечена като дъщерята на търговец, никой от моряците не смееше да се заглежда към нея. Още по-малко да я поздрави весело. Иронично. Тази сутрин тя бе избрала да се облече в простовата тъмна рокле и сандали, като частично извинение за снощната си проява. Тя изобщо не бе подозирала, че тази дреха ще се окаже единствената и принадлежност за започващото й пътуване в света. Обзелото я униние се бе разпространило и до увереността й, за да започне да я подкопава. По какъв начин тя щеше да си послужи съзнанията си, за да не умре от глад? Как можеше да потърси някой капитан? или помощник-капитан, облечена по подобен начин, и да го убеди в качествата си. Подобни прояви не бяха чак толкова редки в Бингтаун, но и не бяха нещо обичайно. По палубите на корабите от шесте херцогства човек често можеше да види жени сред екипажа. Много от иммигрантите от трите кораба бяха започнали да се препитават с риболов, а сред тях по традиция работеше цялото семейство. Така че желанието и нямаше да представлява нещо необичайно само че Алтея трябваше да се докаже като не по-малко издръжлива от мъжете, с които се очакваше да работи редом. Но с тези и дрехи никой не би и дал шанс дори да се докаже. Топлината на издигащото се слънце допълнително подчерта тежеста на тъмната пола и жилетката. Колко по-удобни бяха платнените панталони, съчетани с памучна риза. Най-сетне тя достигна вивачия и погледна към фигурата на носа. Всеки друг би решил, че корабът е задрямал, препичайки се на слънцето. Без дори да го докосва, тея, знаеше, че мислите и усещанията на вивачия са съсредоточени към вътрешността и, и следят разтоварването. Тази задача напредваше бързо. Докери непрекъснато се изливаха по дъщените мостове, понесли товари. Те приличаха на мравки, пренасещи мравуняка си. Работниците не й обърнаха внимание за тях Алтея, беше поредният пристанищен зяпач. Така младата жена, необезпокоявана, се приближи до вивачия и отпусна ръка върху затопления от слънцето корпус. Здравей, тихо каза тя. Алтея. Гласът на кораба бе топъл контра Алт. Вивачия отвори очи, усмихна се към посетителката и протегна ръка. Заради разтоварването корабът се бе надигнал прекалено високо, олекнал и ръцете им не можаха да се докоснат. Алтея трябваше да се ограничи до усещанията, които се вливаха в нея през грубата дъска, до която бе опряна длантай. Вивачия бе придобила по-голяма съзнателност. Тя можеше да разговаря с Алтея, без това да отнема от съсредоточението, с което наблюдаваше разтоварването си. И както младата жена осъзна с болка, съсредоточението си върху уинтро, момчето стоеше в котвеното отделение и навиваше въжета горещината на тясното помещение бе потискаща, а от обграждащите го миризми му се гадеше. Напрежението му се предаваше и на кораба, то обтягаше дъските и сковаваше ранголата. В пристанището от това нямаше голямо значение, но в открито море корабът трябваше да си взаимодейства с морето и вятъра, а не да им се противи. Той ще се оправи, успокои Алтея, макар да изпитваше ревност към загрижеността на кораба. За един новак е мъчително, но той ще се справи. Опитай се да не мислиш за смущението му. Не е само това, тихо признави вачия. На практика той е затворник на борда. Той не иска да пътува, а да бъде жрец. Двамата започнахме приятелството си по такъв чуден начин. А сега те го карат да ме намрази. Никой не би могъл да те мрази. Увери я девойката и се постара да звучи уверено. Той наистина иска да бъде другаде, няма смисъл да лъжа за това. Той мрази фактът, че не се намира там, където иска да бъде. Не би могъл да мрази теб. Вътрешно тя се напрегна, преди да добави. Ти би могла да му помогнеш. Да му обясниш колко много значи той за теб. Колко те успокоява присъствието му на борда. Както някога стори с мен. Алтея не успя да запази гласа си спокоен. Но аз съм кораб, а не твое дете, отвърна вивачия, по-скоро на неизречената алтеина мисъл – отколкото на думите й. Ти не се разделяш с малко дете, което не познава света. Знае, че в много отношения аз съм още наивна, но разполагам с цяло богатство спомени и знания, на което да се осланям. Просто трябва да подредя някой от тях и да видя по какъв начин те са свързани с онова, което съм. Аз те познавам, Алтея. Аз знае, че ти не ме изоставяш по своя воля. Но ти също ме познаваш. И трябва да разбереш колко ме боли, че Уинтроу е принуден да пътува с мен. Принуден да бъде мой най-близък приятел, когато той купне е да бъде другаде. Между двама ни с него съществува привличане. Но неговият гняв го кара да се противи на тази връзка. И ме кара да се срамувам, че толкова често се обръщам към него. Разцеплението в сърцето на кораба бе ужасно. Вивачия се бореше със собствената си нужда за другарството на Уинтроу. И се принуждаваше да стои неподвижно сред студена изолация, която бе сива като мъгла. Алтея почти можеше да почувства представата осезаемо. Ужасно място на неизменен леден дъжд и безкрайна сивота. Тази представа я отврати, но тя не можа да измисли някаква отеха, защото сред заобикалящата я е глъчка кресна заповеднически глас. Ти там, махай се от кораба. По заповед на капитана ти нямаш право да стъпваш на борда. Алтея повдига глава. И заслони очи и съвсем спокойно се вгледа в изникналия торг. Това, господине, е обществено пристанище, изтъкна тя. Ама това не ти е обществен кораб. Пръждосвай се, само преди два месеца Алтея би изригнала насреща му. Но времето прекарано в компанията на вивачия, и събитията от последните три дни я бяха променили. Самият и характер не се бе променил, размишляваше тя. Просто гневът и се бе научил на търпение. Каква полза имаше да избухва срещу един дребен и жалък мъчител? Той беше давещо се от злоба паленце. Тя беше тигрица. Срещу подобно нищожно създание беше излишно да се ръмжи. Не, просто трябваше да се изчака ситуация, в която гръбнакът му може да бъде струшен с един замах. Торг бе предрешил съдбата си със злобното си отношение към Уинтро. Грубостта му към Алтея само се прибавяше към това. С известно замайване, Алтея осъзна, че заради допира до корпуса тя споделя мислите на вивачия, а вивачия споделя нейните. С закъснение, младата жена отдръпна ръка. Допирът се разделяше с лепкава студенина. Не, вивачия, тихо каза девойката. Не поемай гнева ми. Остави отмъщението на мен, не се опетнявай с него. Ти си прекалено голяма и прекалено красива. За теб то е недостойно а пък той е недостоен да се намира на моите палуби. Сгорчилка отвърна вивачия. Защо трябва да търпя отрепки като него, когато ти си изблъскана на брега? Не бих могла да повярвам, че подобно отношение към роднини е типично за семейство Вестрит. Не побърза да я увери отея. Не ме личу, отново изкрещя торг. Девойката отново погледна към него. Той се бе надвесил над перилото и я заплашваше си умрук. Ако не се разкараш, Ей, сегичка ще ти помогна. Празни заплахи. Той не може да направи нищо, каза Отея. Едновременно с думите й от към трюма навивачият долетя трополене. Някой на палубата започна да псува, а Торг изчезна, за да насочи виковете си към суматохата. Сред избухналата глъчка ясно долетя гласът на някакъв млад моряк. Макарата се откачи, сър. Кълна се че беше фиксирана здраво, когато започнахме. Торг вече тичаше по палубата разтоварването на вивачия спря. Половината моряци отидоха да се взират в струшената платформа и пръснатите ядки. Това ще им създаде известно занимание. Невинно отбеляза вивачия. Но аз наистина трябва да си вървя. Бързо реши Алтея. Ако останеше, тя трябваше да запита вивачия дали тя има нещо общо с току-що случилия се инцидент. Подобно знание се оказваше прекалено плашещо. За Алтея бе по-лесно да живее с подозрение. Пази се, грижи се за Уинтрол. Ще се върнеш ли, Алтея? Разбира се, че ще се върна. Просто има някои неща, за които трябва да се погрижа. Но ще те посетя още веднъж, преди да отплаваш. Не мога да си представя да плавам без теб, тъжно каза вивачия. Фигурата на носа повдигна очи към далечния хоризонт. Вятър раздвижваше тежките кичури от косата й. Ще ми бъде мъчно да стоя на кея и да гледам как се отдалечаваш. Ти поне имаш уинтро, който мрази, че е с мен. Неочаквано вивачия отново звучеше млада. И много притеснена. Ти знаеш, че не можеш да останеш тук, вивачия. Но аз ще се върна. Искам да знаеш, че аз работя над начин отново да се върна на борда ти. Ще ми отнеме известно време, но отново ще бъда с теб. А до тогава се дръж. Разбирам. Въздъхна вивачия. Радвам се. До скоро виждане. Алтея се обърна и с бърза крачка се отдалечи. Неискреността й едва не я беше задавила. Дали вивачия й бе повярвала? Девойката се надяваше това да е така, ала инстинктите й се съмняваха и посочваха, че вивачия не би се заблудила толкова лесно. Несъмнено тя бе усетила ревността на Алтея към Уинтрол, а също и дълбокия и гняв към начина, по който се бяха развили нещата и въпреки това младата жена се надяваше, че вивачия няма нищо общо с падналата макара. И горещо се молеше на съ, че тя няма да се опита сама да промени нещата. Интересно беше, че съживеният кораб се бе оказал само отчасти онова, което Алтея бе очаквала. Тя бе съзирала съд, притежаващ всички добри качества на горда и красива жена. Тя не се бе замисляла, че вивачия е наследила не само опита на баща й, но и на дядо й и прабаба й, а също и добавеното от самата Алтея. Сега девойката се опасяваше, че корабът ще се окаже не по-малко твърдоглав от всеки друг вестрит, също тъй не склонен да прощава и също тъй не отклонен в собствените си цели. Ако аз бях на борда, щях да я насочвам, както моят баща ме напътстваше през упоритите ми времена. Уинтроу няма да има и най-малката представа как да се държи с нея. Дребна черна мисъл пролази в ума й, и ако тя убие Кайл, той ще си го е заслужил. Ледени тръпки на отвращение веднага последваха тази мисъл, погнуса от факта, че тя е могла дори да си помисли подобно нещо. Алтея побърза да се приведе, за да почука върху дъските на Кея, за да не допуска подобна мисъл да се превръща в съдба. По време на изправенето си, тя усети нечий поглед. Пред нея стоеше Янтър. Златистата жена бе облечена в дълга роба с цвета на зрял жълът. А косата й бе стегната в лъскава плитка. Диплите на плата скриваха очертанията на обгърнатото от него тяло. Ръцете й бяха скрити от ръкавици, които прикриваха под аристократизма си белезите и мазолите на занаятчийски ръце. Тя стоеше неподвижна сред гълчавата на пристанището, незасегната, като обгърната от някаква невидима граница. За миг тъмно-жълтите й очи докоснаха погледа на Алтея, при което устата на девойката пресъхна. Тази жена притежаваше някакво излъчване на отчужденост. Навсякъде около нея кипеше труд, но самата тя бе обгърната от застиналост и съсредоточение. На врата си тя носеше огърлица от дървени топчета, които проблясваха във всички оттенъци на кафявото, достъпни за дървесината. Дори от разстояние те привлякоха погледа на Алтея. Изглеждаше малко вероятно, че някой може да зърне тази огърлица и да не я пожелая за себе си. Тя погледна към лицето на Янтър, и погледите им се срещнаха за втори път. Янтер не се усмихна. Тя бавно обърна глава, първо на една страна, а после на друга, демонстрираща профила си. Но вниманието на Отея бе привлечено от различните обици. Жената носеше по няколко на всяко ухо, но нези, които впечатлиха девойката, изобразяваха извита змия от лъскаво дърво на лявото, ухо и блестящ дракон в дясното. Всяка от тези обици притежаваше дължината на човешки палец и бе тъй е умело изработена, че погледът всеки миг очакваше да зърне движението им. Едва сега Алтея осъзна колко дълго се е взирала. За трети път погледът на Янтер срещна нейния. Жената се усмихна питащо. Когато Алтея не реагира, насрещната усмивка бързо преля в презрителна гримаса. Със същото изражение жената отпусна длан върху плоския си корем. Алтея почувства тръпки на отвращение, Сякаш обгърнатите в ръкавица пръсти бяха докоснали нея самата. Сега лицето на Янтер изглеждаше решително. Тя се взираше в Алтея с погледа на стрелец, втренчващ се в целта. Насред забързаните работници, двете стояха сами, съединени от взор, изолирани от тълпата. С усилие превърнало се почти в физическо, Алтея се обърна и напусна пристанището, за да се насочи към пазара тя бързаше тромаво сред препълнения летен пазар, като се блъскаше в хората. Веднъж дори събори масичка с шалове при едно поглеждане през рамо. Янтър не я следеше. Девойката започна да крачи по-решително. Ударите на сърцето й се успокоиха. Тя установи, че се е изпотила. Срещите с кораба и с Янтър я бяха оставили с пресъхнала уста и почти трепереща. Глупаво. Нелепо та жената единствено я е беше погледнала. Каква заплаха имаше в това? По-рано Алтея никога не се бе поддавала на подобна лудост. Вероятно стресът от последните дни започваше да се натрупва. Освен това, тя не можеше да си спомни, кога за последно се е нахранвала истински. Сега като се замисляше, от вчера тя бе консумирала единствено бира. Това беше причината. Тя се настани на една от изолираните маси в улична чайна сянката веднага я накара да се почувства по-добре. От дошлото да вземе поръчката и момче тя поиска вино, пушена риба и пъпеш. Едва след оттеглянето му, тя осъзна, че е възможно да не разполага с достатъчно пари, за да плати. Сутринта Отея бе насочвала грижите към външния си вид, а не към парите. Нейната стая бе изящно подредена, както след всяко нейно завръщане от морето. В едно от чекмеджетата тя бе открила малко монети и банкноти, които беше изсипала в джобовете си, преди да ги привърже, по-скоро по навик. Дори ако тези пари се окажеха достатъчни, за да заплатят тукашната и консумация, за стая в гостилница надали щяха да стигнат. Освен ако тя не възнамеряваше да се прибере с подвита опашка, трябваше сериозно да обмисли следващите си действия. Междувременно храната й пристигна. Алтея безразсъдно поиска восък, и притисна пръстена си. Най-вероятно това бе последният път, в който тя можеше да изпрати сметка до родния си дом. Ако се бе сетила по-рано, щеше да накара Кефрия да плати за по-истънчено меню. Но пъпешът бе съвсем пресен и сладък, месото на рибата бе приятно сочно и крехко. А виното, какво пък, виното ставаше за пиене. През живота си Алтея бе пила и по-лошо, и не за последен път. За момента тя трябваше да проявява сдържаност. По-късно нещата ще да се оправят. Трябваше да се оправят. Докато допиваше виното си, тя бе връхлетяна от осъзнаването, че баща й все още е мъртъв и ще си остане мъртъв до края на дните й. Тази част от нейния живот никога нямаше да се подобри. А от тея почти бе привикнала с мъката си. Това ново усещане за празнота, накара нозете й да умекнат. Това беше нова, болезнена перспектива. Колкото и дълго да успееше да се справя тя, Ефран Вестрит никога повече нямаше да се прибере, за да разреши проблемите й. И никой друг нямаше да го стори. Всичко зависеше от нея самата. Тя се съмняваше, че Кефрия ще успее да се справя с семейните дела. Тя и майка й се бяха справили достатъчно сносно, само че присъствието на Кайл щеше да промени всичко. До каква степен можеше да се влоши положението на семейство Вестрит? в отсъствието на Алтея. Имаше напълно реална възможност те да изгубят всичко, включително вивачия. До този момент подобно нещо не се бе случвало в Бингтаун, но родът Девуше се бе оказал опасно близо до подобен развой. Неговите представители бяха натрупали такива дългове, че съветът бе одобрил искането на главните им кредитори, търговците Конри и Риш, да получат живия кораб на семейството. Най-големият син трябваше да остане на борда му до изплащането на дълговете. Малко преди изготвянето на споразумението, същият син бе пристигнал, донасяйки със себе си достатъчно доходоносен товар, за да удовлетвори исканията на заемодателите. Цял Бингтаун бе посрещнал с ликуване тази развръзка. За известно време синът се бе превърнал в нещо като герой. Само че Алтея не можеше да си представи Кайл в тази роля. Най-вероятно той щеше да предаде и сина си, и кораба на кредиторите и грубо щеше да каже на Уинтроу, че вината е негова. С въздишка тя насочи мислите си към онова, от което се боеше най-много. Какво се случваше с вивачия, тя се бе събудила съвсем наскоро. Личността й щеше да се развива в течение на следващите няколко седмици. Всички бяха единодушни, че е невъзможно да бъде предвиден темпераментът на един жив кораб. Последният можеше да се окаже същинско копие на стопаните си, а можеше и да се прояви като пълна тяхна противоположност. Сред вивачия Алтея бе зърнала плашеща безпощадност. Дали през задаващите се седмици тази черта щеше да се затвърди или корабът щеше да прояви справедливостта и честността на баща й. Алтея си помисли за Кендри, пословично известен със своеволието си жив кораб. Той не търпеше жив товар и ненавиждаше леда. На юг към Джамаилия той плаваше с готовност, но моряците му казваха, че да се работи на борда му по време на пътуване на север до шесте херцогства и отвъд било като да плаваш соловен кораб. Суханен товар и южна цел корабът плавал почти без чужда намеса, бърз като вятъра. Така че силната воля не беше нещо лошо за един кораб, освен ако корабът не полудееше. Алтея започна да чопли последните хапки от рибата си. Летният ден наближаваше пладне, но въпреки това тази мисъл я накара да изпита хлад. Не, вивачия никога нямаше да свърши като парагон. Невъзможно. Тя се бе събудила по съответстващия начин, с приветстваща церемония, сред спомените от три живота мореплаване. А причината за разрухата на парагон бе всеизвестна. Алчността на стопаните му бе създала луд кораб и бе съкрушила рода им. Парагон притежавал спомените само от един живот, когато Утолът Чанс станал негов капитан. Всички казвали, че Палуик, бащата на Уто, бил честен търговец и отличен капитан. Най-доброто нещо, което би могло да се каже за Уто, било, че той е лукав и хитър. Изклонен към рискове. Нетърпелив да изплати живия кораб, още при живе, той винаги претоварвал парагон. Малцина от моряците му оставали за повече от един курс защото Уто бил суров надзирател не само към екипажа си, а и към собствения си син, Кер, който също служил на борда. Имало слухове, че още спящият кораб бил страшно неповратлив, макар че повечето приписвали това на прекомерните платна и претоварването, предизвикано от тълчността на Уто. И неизбежното се случило. Един зимен ден в сезона на бурите Парагон не се завърнал. Сетра Лътчънс обхождала пристанището и разпитвала екипажите на всеки пристигнал кораб, но никой не бил виждал Парагон и нямал вести от сина и съпруга й. Шест месеца по-късно Парагон се прибрал. Той бил открит в устието на пристанището, скила нагоре. В началото никой не го разпознал. По сребристото дърво се виждало, че става дума за жив кораб. Доброволци в плоскодънни лодки изтеглили кораба близо до брега и го оставили привързан там. Докато отливът не го остави на суша. И отдръпналите се вълни разкрили, че става дума за парагон. Мачтите му били прекършени от яростта на някаква буря, но най-мъчителната истина се намирала върху палубата му. Над дъските, непоклатимо, привързани, били останките от последния му товар. А сред обвилите товара мрежи личали полуизядените останки на утола Чанс и сина Мукер. Парагон ги довело дома. Но най-ужасното от всичко било, че корабът бил буден. Загиналите на борда му уто и Кер запълнили бройката от трите нужни поколения. И когато водите се оттеглили от носовата фигура, брадатият лик на жестокия воин извикал високо с момчешки глас – майко, майко, прибрах се. Сетра Лътчънс изпищяла и припаднала. Тя била отнесена от дома си и от този момент отказвала да се доближи до пристанището парагон бил обърнат и привързан към Кея. Ужасеният и съкрушен кораб бил неотешим. Той ридал и се провиквал в продължение на дни. В началото хората проявявали състрадание към него и се опитвали да го утешат. Кендри бил преместен до него близо за седмица, за да го утеши. Но това не се случило. Самият Кендри се раздразнил и в един момент трябвало да бъде преместен. А Парагон продължавал да ридае, имало нещо ужасяващо в образа на свиреп брадат, воин с мускулести ръце и космата гръд, който ридаел с гласа на ужасено дете и умолявал за майка си. Състраданието на людете започнало да се превръща в страх и в последствие в гняв. Именно по това време Парагон се здобил с друго прозвище – Пари. Никой от екипажите не искал да спуска котва близо до него. Моряците си шушукали, че това носи лошка смет въжетата, които привързвали кораба към Кея, започнали да прогниват и натежали от налепи. Парагон вече не ридаел непрекъснато. Само на моменти той изригвал и започвал да бълва ожесточени клетви. Когато Сетра Лътчан спочинала още млада, Парагон станал собственост на кредиторите. За тях той бил същински воденичен камък около шията, кораб, който не можел да бъде използван, а същевременно заемал място в пристанището. Това ги накарало да се обърнат към далечни роднини на рода Чанс и да им предложат поделена собственост върху кораба в замяна на пускането му по вода. Двама братя, Кейбъл и Сеч, се явили в отговор на това предложение. В крайна сметка, Кейбъл, който бил по-голям, макар и с няколко минути, получил правото. Той се зарекал, че отново ще върне живия кораб във водата. Кейбъл прекарал месеци в разговори с Парагон, преди да осъществи връзка на другите той казал, че корабът бил като ужасено дете, което най-добре реагирало на увещание. Кредиторите на семейството отпуснали кредит на Кейбъл, мърморейки нещо за допълнителни загуби. Въпреки това, те не могли да устоят на надеждата, че е възможно да си върнат изгубеното. С тези пари Кейбъл наел работници, които да ремонтират кораба наложило му се да плаща много по-високи от обичайното надници, само за да убеди дърводелците да се приближат до злоковния кораб. Поправката отнела почти година. Събирането на екипаж също се оказало трудно. Но изглеждало, че усилията се оправдават. За дните преди отплаването си Парагон станал известен като плах, но очтив кораб, който не обичал да говори много, но на моменти се усмихвал по неостоим начин. Един ясен пролетен ден, той отплавал. Кейбъл и екипажът му така и не се появили повече. При следващото му съзиране Парагон плавал с укъсани въжета и платна. Слуховете за случилото се с него пристигнали в Бинтаун месеци преди самия кораб. Той плавал дълбоко, почти до палубите, и никой не се отзовавал на сигналите на разминаващите се с него съдове. Само фигурата на носа, тъмноока и невъзмутима, се взирала в онези, които се приближавали достатъчно, за да се убедят, че палубите на живия кораб са пусти. В един момент той се появил отново в Бинтаун, за да спре край дигата, където прекарал години. Според хората първите и единствени думи, изречени от него, били «Кажете на майка ми, че съм се прибрал. Дали това бе истина? Или измислица?» Алтея не знаеше. Когато Сеч се осмелил да привърже кораба и да се качи на борда, той не открил никакви следи от брат си или от моряците. Последният текст в бордовия дневник съобщавал за спокойно време и очакванията от печалби. Нищо не загатвало причина за изоставянето на кораба. В трюма му имало подгизнали товари от коприна и бренди. Кредиторите прибрали онова, което подлежало на прибиране и оставили злокобния кораб на сеч. Цял Бингтаун сметнал, че младият лъдчънс си е изгубил ума, когато той взел заем срещу дома и земите си, за да ремонтира кораба. Сеч направил 17 успешни пътувания с Парагон. На онези, които проявявали любопитство към успеха му, мъжът обяснявал, че не обръща внимание на фигурата на носа и просто се отнася към кораба като към обикновен съд. През тези години фигурата на Парагон действително мълчала и навъсен отвръщала на насочените към нея погледи. Мускулестите ръце оставали сключени пред масивната гръд, а челюстите стояли неизменно стиснати, точно като чертите на мъртва статуя от дърво. Знанието за Ориста споходила кейбъл и моряците му си оставало тайна. Бащата на Алтея бе казал, че парагон почти бил прият в пристанището. Някои изтъквали, че Сеч бил отстранил проклятието през следващо кораба. Самият сеч обичал да се хвали с успеха си. Той дори започнал да взема най-големия си син на борда. Благодарение на пътуванията си мъжът изплатил заемите и могъл да осигури сносен живот за съпругата и децата си. Някои от кредиторите, притежавали кораба, започнали да мърморят, че прекалено прибързано са върнали на сеч пълните права върху съда. Ало от 18-тото си пътуване сеч чънс, така и не се завърнал. Въпросната година бурите били особено свирепи, Та се намерили хора, които изтъквали, че от съдбата на Сеч били сполетени още мнозина моряци. Заледеният такелаж бил в състояние да преобърне всеки кораб, без значение дали жив. Дълго време вдовицата на Сеч обхождала пристанището и с празен поглед се вглеждала към хоризонта. Тя вече била омъжена повторно и имала деца от новия си брак, когато Парагон най-сетне се появил, 12 години подир последното си отпътуване и отново живият кораб се появил преобърнат, поел срещу вятъра и теченията, за да се насочи бавно към дома. Този път жителите на Бингтаун почти веднага разпознали сребристия корпус, но никой не се явил като доброволец в изтеглянето му на брега. Никой не се интересувал да го преобърне и да научи за случилото се с екипажа му. Дори разговарянето с него било считано за лош смет. Но когато мачтата му се врязала в мазната кал на пристанището, и корпусът му се превърнал в заплаха за всеки пристигащ и заминаващ кораб, пристанишният началник изпратил хората си. С рогатни усилия те освободили парагон и в най-високата точка на прилива те го издърпали колкото се може по-навътре. Оттеглящите се води оставили кораба изцяло на сушата. Тогава могло да се види, че не само екипажът на парагон понесъл жестока Орис. Самата фигура била обезобразена, жестоко насечена с брадвичка между носа и челото. Нацепени трески стояли на мястото на мрачния му взор. Звезда с седем лъча, наподобяваща белек от изгорено, стояла върху гърдите му. А устата се гърчела и проклинала със същото ожесточение като преди, само че този път ръцете се присъединявали към израза и на злоба, размахвали се пипнешком с заплахата да разкъсат всеки, който попадне в обсега им храбреците, дръзнали да се качат на борда, разказвали за изцяло опразнен кораб. Нищо не било останало от екипажа, никакви вещи. Дори бордовите дневници липсвали. Лишен от спомените си, живият кораб ломотел, смеял се и си говорил сам. И думите му били безсмислени. Парагон бе останал такъв и по времето на Алтея. Пари, както понякога го наричаха в някои случаи, се оказваше повдигнат от приливите, само че пристанишният началник бе наредил корабът да бъде прикрепен с вериги към скалите, за да не се превръща отново в проблем. Официално пари бе собственост на Ейми Слътчънс, но Алтея се съмняваше, че тя някога е проявявала интерес към потрошения жив кораб. До сущ като побъркан роднина, за него се говореше много рядко и то само шепнешком. При мисълта за вивачия с походена от подобна съдба, Алтея потръпна. Ще желаете ли още вино? попита момчето. Девойката побърза да поклати глава, осъзнавайки, че се е задържала на масата прекалено дълго. Размислите над чуждите трагедии с нищо нямаше да улеснят нейния собствен живот. Тя трябваше да действа. За начало щеше да каже на майка си колко измъчен е им кораб и по някакъв начин да я убеди, че тя, Алтея, отново трябва да бъде допусната на борда. Освен това младата жена се зарече, че по-скоро сама ще си прегризе гърлото, отколкото да хленчи. Тя напусна чайната и отново пое сред пазарните улици. Умът ти се опитваше да се съсредоточи върху проблемите, само че не можеше да определи с кой от тях трябва да се заеме най-напред. А от се нуждаеше от място, където да спи, храна и работа. Обичният и кораб се намираше в груби ръце, а тя не можеше да стори нищо. Напразно опита да посочи някой съюзник който би могъл да й помогне. Сега се наруга, задето не се без приятелила с синовете и дъщерите на останалите търговци. Тя си нямаше любим, към когото да се обърне, нямаше си и най-добър приятел, от чието гостоприемство да се възползва за няколко дни. На борда на вивачия бе могла да разговаря с баща си на сериозни теми, а с моряците да се шегува. Дните и в Бинтаун бяха прекарвани или у дома, където можеше да оцени по достоинство качествата на истинско легло и гореща, прясна храна, или като придружава баща си на различните бизнес дела. Тя познаваше Картил, семейния съветник, неколцина от сарафите, а също и много от търговците, които изкупуваха товара им. Само, че към никого от тях тя не можеше да се обърне в настоящото си затруднение. Не можеше и да се върне вкъщи, без това да изглежда напълно унизително а и не се знаеше как щеше да реагира Кайл на появата й, пък била тя и поява свързана с прибирането на багажа. Алтея не би се изненадала, ако той направеше опит да я заключи в стаята й, като някакво непослушно дете. И все пак тя имаше дълг към бивачия. Дълг, който продължаваше да съществува дори след като корабът вече не й принадлежеше. Тя разреши проблема, като спря една вестоноска. Срещу едно пени тя получи лист груба, Хартия, парче въглен и обещанието, че съобщението ще бъде предадено преди зале слънце. Девойката надраска кратка бележка до майка си, в която се казваше, че тя се притеснява за кораба, защото Вивачия изглеждала неспокойна и нещастна. За себе си Алтея не искаше нищо, просто умоляваше майка си да посети Вивачия и да я насърчи да разкрие същинския източник на мъката си. И макар да знаеше, че това е излишен драматизъм, тя все пак не можа да се сдържи и спомена за тъжната Орис на Парагон, добавяйки, че се надява корабът на семейство Вестрит никога да не я сподели. Накрая младата жена прочете съобщението си и се наваси, защото той звучеше прекалено мелодраматично. Но пък това беше всичко, което тя можеше да направи с оглед на обстоятелствата. Във всеки случай, майка й беше от хората, които щяха да отидат да се убедят лично. Тя капна восък в долния край на бележката, притисна печата си, и изпрати момичето. Подир това Отея повдигна глава и се огледа. Тя бе достигнала дъждовната улица, нейната любима част от града. Двамата с баща и почти неизменно бяха намирали повод да се разходят тук след приключване на работата си. Те обожаваха да се разхождат по ръка и да разглеждат изложените екзотични стоки. При последното си посещение тук, двамата бяха прекарали почти целия следобед в един магазин за кристал запленени от новоизложени вятърни камбанки. И най-лекият полъг ги събуждаше за песен, която не бе произволна, а се сливаше в неуловима и безкрайна мелодия, прекалено нежна, за да бъде изтананикана от смъртния език и запечатваща се в ума. В онзи ден баща й беше и подарил чантичка, пълна с захаросани виолетки и розови цветчета, заедно с чифт обици, изобразяващи риба меч. От своя страна, Отея му бе помогнала да избере ароматни перли за рождения ден на майка си и го бе придружила до бижутера, който да им сложи обков. Един удивителен ден, прекаран сред многобройните магазинчета, представящи стоките на заселниците край дъждовната река. Говореше се, че водите на реката пренасят в себе си магия. Магическо присъствие определено се долавяше в продуктите, които семействата от дъждовната река изпращаха тук каквито и тъмни слухове да се носеха за онези заселници, избрали да останат край реката, техните продукти пораждаха единствено по чуда. Родът Верга бе известен с античното излъчване на стоките си. Техните гублени изобразяваха наподобяващи човеци народи, с сияещи в бледо лилаво или топазено, бижута от непознат метал, прекрасни глинени вази, които радваха и окото, и обонянието. Семейство Софран предлагаше перли в различни оттенъци на оранжевото, аметистовото и синьото, както и съдове от стъкло, което никога не се загряваше. Те се използваха за охлаждането на вино, плодове или сладък крем. Пак от реката идваха онези удивителни плодове, от чиято кора се добиваше лечебно масло, което можеше да успокои болката на всяка рана. А самата вътрешност на плода пораждаше замайване, което продължаваше с дни. Магазините за играчки винаги бяха изкушавали Алтея най-силно. Там човек можеше да открие кукли, чието очи и топла мека кожа до сущ приличаха на истинско бебе, и механични играчки, чието пружини ги оставяха задвижени за часове. Пак в тези магазини се криеха възглавници, натъпкани суханни билки за спокоен сън и удивителни гладки камъни, чието слаб от блясък прогонваше кошмарите. Дори в самия Бингтаун, тези стоки струваха страшно скъпо, а и с останалите пристанища цените им бяха просто възмутителни. Но не тези цени бяха причината Ефран Вестрит да отказва да купува подобни играчки, включително и за иначе крайно глезената малта. Веднъж Алтея бе повдигнала въпроса пред него, а баща й бе поклатил глава. Не бива да докосваш магията и да отнасяш покварата й. Нашите предци са сметнали, че тази цена е прекалено висока и са напуснали дъждовните земи. За да основат Бингтаун. Самите ние не търгуваме с токи от реката. Той бе отказал да й каже повече и бе сложил край на разговора с думите, че ще ли да говорят отново, когато тя стане по-голяма. Тези му възгледи не му бяха попречили да купува ароматните перли, които съпругата му толкова обичаше. Когато тя стане по-голяма. Колкото и възрастна да станеше Алтея, този разговор двамата никога нямаше да проведат тази горчилка унищожи приятното усещане от спомените. В напредващия следобед тя напусна улицата, но не и преди да хвърли един плах поглед към магазинчето на Янтър. Девойката почти очакваше да я види на прозореца, загледана на среща й, но витрината показваше единствено стоките й, умело изложени върху златист плат. Вратата на магазина стоеше отворена. Почти непрекъснато влизаха и излизаха хора. Изглежда бизнесът и процъфтяваше. Интересно с кои от семействата от дъждовната река тя се бе съюзила. И как се справеше? За разлика от повечето магазини, нейната табела не носеше герба на някой търговски род. В една пуста пресечка Алтея провери съдържанието на джобовете си. Очакванията й се потвърдиха. Тя можеше да си осигури стая и вечеря за тази нощ или да се храни оскъдно следващите няколко дни. За пореден път тя си помисли да се прибере. Но не можеше да го стори, не и докато имаше вероятност да завари Кайл. По-късно, когато той отплаваше, ако до този момент тя не си бе намерила работа и място, където да нощува, тя щеше да посети дома си, за да прибере дрехите и бижутата си. Поне това Алтея можеше да прибере, без да се смущава, но не и докато Кайл все още се намираше там. В никакъв случай тя изсипа монетите и банкнотите обратно в джоба и притисна ръка отгоре. Искаше и се да не бе прахосвала с нощните пари. Само, че не можеше да си ги върне. Оставаше единствено да бъде внимателна с оставащото. Тя отново пристегна вървите и напусна пресечката. По улицата девойката закрачи решително. Нужно и беше място за нощувка, а можеше да се сети само за едно подходящо. Тя се стараеше да не мисли за многократните сурови предупреждения на баща си, преминали в категорична забрана да го посещава. Бяха изминали месеци от последния разговор между двамата. Още от малка, преди да започне да плава с баща си, тя бе прекарвала много летни следобеди в компанията на това лице. Останалите деца го смятаха за плашещ и отвратителен, но отея бързо бе престанала да се страхува от него. В действителност, тя бе изпитвала съжаление към него. Той наистина беше ужасяващ. Но този ужас проистичаше главно от нещата, които останалите му бяха причинявали щом тя бе осъзнала това между тях, бе започнало да се заражда приятелство, макар и плахо, в лъчите на късно обедно слънце, Алтей остави Бингтаун зад себе си и започна да си проправя път сред скалистия бряг към мястото, където Парагон лежеше върху пясъка. Глава 12. Отломки и превозвачи на роби. Под водата. Не просто за един миг, не просто обгърнат от вълна, а провиснал с главата надолу под водата, с коси, Трептящи с теченията и с дробове, изпомпващи само солена вода. Аз съм удавен и мъртъв, помисли си той, удавен и мъртъв, както преди. Пред него се разкриваше окъпаният от зеленикава светлина рибен свят. Той разтвори обятия, остави ръцете си да се поклащат под главата му и остана да се движи с вълните. Той изчакваше да умре, ала това бе измама, както винаги измама. Той искаше да заспи, да престане да съществува, само, че това не бе му позволено. Дори и сега, под водата с палуби, над които вече не трополяха нозе, и не отекваха заповеди, а трюмовете му бяха изпълнени единствено с морска вода и тишина, по коят му обягваше. Имаше скука, но не и покой. Сребристите рибни пасажи го отбягваха. Те се насочваха към него като морският та и рязко изменяха посока. Във все същата формация, усетили нечистото магическо дърво изграждащо скелета му. Той се движеше сам сред свят на приглушени звуци и неясни цветове, без да диша, без да спи. Тогава се появиха змиите. Те бяха привлечени към него, поне така му се струваше, едновременно отвратени и удивени от него. Те му се присмиваха, взираха се в него, штракаха с зъбести челюсти до сами лицето и ръцете му. Той се опитваше да ги изблъска, но те се струпваха около него, търпяха сипещите се удари на юмруците му и показваха, че за тях силата му по нищо не се отличава от немощния плясък на рибешка опашка. Те го обсъждаха помежду си, подземно тръбене, което той почти разбираше. Именно това беше най-ужасяващото, че той почти ги разбираше. Те се вглеждаха дълбоко в очите му, те обгръщаха корпуса му в гъвкавите си обятия, стискаха го по начин, който беше едновременно заплашителен и напомнящ на нещо. Нещо, което оставаше неизменно вклинено в крайчеца на спомените му, разбиране, което бе прекалено ужасяващо, за да бъде осъзнато. Те го стискаха и го издърпваха надолу, все по-дълбоко и по-дълбоко. А товарът, все още пленен в отробата му, го разкъсваше в напора си да се окаже свободен. През цялото това време, те се бяха извивали гневно, може би в очакване, че гневът им ще го накара да разбере. Парагон, той се събуди с трепване. Образите на съня отстъпиха пред съзнание, обгърнато в мрак. Той опита да отвори очи. Дори след всички тези години, той не бе привикнал със слепотата си, а се опитваше да погледне, за да види кой го призовава. Смотено той раздвижи ръце и ги скръсти върху белязаната си гръд, за да прикрие срамъй. Струваше му се, че е чувал този глас и преди. Да, предпазливо отвърна той. Аз съм Алтея. Баща ти много ще се сърди, ако разбере, че си идвала. Той ще ти се кара. Това беше много отдавна, Парагон. Тогава бях още малка. Идвала съм и друг път. Не си ли спомняш? Може би, ти не идваше често. Онова, което си спомням най-ясно, е как баща ти крещи към нас, когато те намери тук. Той ме нарече проклета с бирщина отломки и най-лошият късмет, който човек може да си навлече гласът извучеше почти засрамено, когато тя отвърна. Аз също си спомням това ясно. Надали са същата яснота като мен. Но пък ти имаш още много спомени, от които да избираш. С недоволен тон корабът додаде. Когато си застинал на брега, не можеш да събереш много спомени. Сигурна съм, че преди си преживявал множество приключения. Вероятно. Би било хубаво, ако можех да си спомня някой от тях. Той е чуд да се приближава сега гласът и долиташе от друго място, явно тя бе седнала върху някоя от скалите. Преди ти ми говореше за нещата, които си спомняш. Всякакви истории ми разказваше, когато бях малка. Най-вероятно по-голямата част от тях са били лъжи. Не си спомням. А може би тогава съм си спомнял, но вече не помня. Струва ми се, че ставам по-сматен. Брашен смята, че може да е заради липсата на корабния дневник. Той казва, че вече не си спомням толкова неща от миналото си, колкото преди. Брашан. В тона й изникна изненада. Един друг приятел. Небрежно отвърна Парагон. Приятно му беше да я шокира с новината, че той си има още един приятел. Понякога го дразнеше очакването на посетителите му, че той трябва да им се радва по такъв начин. Това наистина беше така, но пък те не биваше да се държат толкова уверено и да загатват, че една отломка като него не може да се сприятелява с други. След Микъл Тея каза, аз също го познавам. Той служеше на борда на татковия кораб. Сещам се, вивачия. Как е тя? Съживи ли се вече? Да. В интерес на истината преди два дни. В такъв случай присъствието ти ме изненадва. Мислех, че би предпочела да стоиш при собствения си кораб. Той вече бе научил за всичко ставащо от брашан, но му доставяше някакво удоволствие да принуждава от тея да разказва. Вероятно бих стига да можех, неохотно призна девойката. Тя много ми липсва. Точно сега много се нуждае от нея. Честността й изненада Парагон. Той бе привикнал да гледа на хората като на мъчители. Те можеха да се придвижват свободно и да умрат във всеки един момент, стига да поискат. За него беше трудно да приеме, че тя може да изпитва толкова дълбока мъка, Каквато загатваше гласа й. За момент някъде в лабиринтите на паметта му, тъгуващо за дома, момче започна да ридае в койката си. Парагон побърза да се върне в настоящето. Разкажи ми повече, обърна се той към Алтея. В действителност корабът не проявяваше чак такъв интерес към неволите й, но този разговор щеше да му позволи поне за малко да забрави своите. Съгласието й го изненада. Тя говори дълго и за всичко от предателството на Кайл Хейван до нейния неподобаващ начин на скърбене. Под съпровода на гласа и парагон усещаше как топлината на деня се оттегля и бива заменена от нощния хлад. В един момент младата жена се надигна от скалата си и приседна с гръб към корпуса му. Той подозираше, че тя го е сторила заради топлината, насъбрана през деня от костите му. Близостта на тялото й донесе по-силно разбиране на думи и чувства почти като между сродници. Дали тя осъзнаваше, че слива разбирането си с него? По-скоро не, грубо си каза той. Най-вероятно той напомняше за вивачия и за това тя реагираше по такъв начин. Това беше всичко. Не ставаше дума за нещо, специално предназначено за него. Никога нищо не беше специално предназначено за него. Парагон си наложи да запомни това. По тази причина, той можа да остане спокоен, когато тя наруши проточилото се от известно време мълчание с въпроса «Нямам къде да нощувам тази нощ. Може ли да преспя на борда?» Има и предвид, че миризмата няма да е особено приятна, предупредия той. Корпусът ми все още е достатъчно здрав, но от водите на бурите не мога да се пазя, а пясъкът и пясъчните въшки се провират навсякъде. Моля те, Парагон, свикнала съм да живея на кораб. Обедена съм, че ще мога да си намеря някое сухо ъгълче така да бъде, отстъпи той и се подсмихна. Стига да нямаш нищо против да съжителстваш с брашан. Той идва да спи тук всяка нощ. Така ли? Тя звучеше сепнато. Той ми идва на гости почти при всяко завръщане. Винаги е все същото. Първата нощ пристига, защото е късно, той е пиян и не иска да плаща нощувка само за няколко часа, а тук се чувства сигурен. Винаги говори как щял да започне да спестява заплатата си и да харчи само по малко, за да може да натрупа достатъчно и един ден да направи нещо от себе си. Парагон замълча и се наслади на шокираното й мълчание. Той никога не прави това, разбира се. Всяка нощ пристига с залитане и поолекнали джобове, докато не похарчи всичко. А когато парите му свършат, той изчезва да служи на който кораб го приеме. И така до следващото отплаване. Парагон меко го поправи Алтея. Брашен работеше за вивачия от години. Струва ми се, че той винаги оставаше да спи на борда, когато спуснахме котва в пристанището. Да, но аз говоря за времето преди това. И за времето сега. Неволно, той изрече следващата си мисъл гласно. Времето се слива и заплита, когато си сляп и сам. Сигурно е така. Тя отпусна глава върху корпуса му и въздъхна дълбоко. Аз ще вървя да си намеря местенце, преди да се е стъмнило съвсем. Преди да се е стъмнило съвсем, бавно повтори парагон. Значи още не се е свечерило. Не е. Ти знаеш колко са дълги летните дни. Но вътре сигурно е съвсем мрачно, така че не се плаши, ако се спъна в нещо. Тя помълча неловко и се изправи. Тъй като той лежеше сред пясъка, девойката лесно можеше да достигне ръката му. Алтея я помилва и стисна. Лека нощ, парагон. Благодаря ти, че ме приюти. Лека нощ, повтори той. Брашен спи в капитанската каюта. Ще го имам предвид. Благодаря ти. Тя неловко се покатери на борда. Парагон, чушо молене на плат. Дрехата й затрудняваше напредването сред наклонената палуба и към трюма. Като малка, тя бе по-гъвкава. Едно лято бе идвала да го посещава почти всеки ден. Нейният дом се намираше някъде сред хълма над него. Тя разказваше за гора, която обграждала дома й, и за спускане сред скалите. Онова лято Алтея го бе опознала добре и бе играла всякакви игри в него, и около него бе се преструвала, че той е нейн кораб, а тя е капитан, докато баща й не бе научил за това. Един ден той я бе проследил и когато бе открил, че тя действително разговаря с прокълнатия кораб, мъжът бе крещял и грубо бе отвел дъщеря си. Дълго време подир това, тя не се бе появявала повече. Когато все пак започна да идва отново, посещенията й бяха кратки, рано сутрин или при вечер. Но в течението на онова лято тя го бе опознала добре. Изглежда Алтея си спомняше нещо от него, защото напредваше целенасочено във вътрешността му, докато не достигна мястото в кърмата, където моряците бяха окачвали хамаците си. Безстранно, че присъствието й съживява подобни спомени например Креншо. Той бе имал червена коса и винаги се бе оплаквал от храната. Той бе умрял точно там. Брадвата, сложила край на живота му, бе оставила белег в дъските, а кръвта му ги бе напоила. Тя се притисна към една стена. Тази нощ щеше да й бъде студено. Корпусът му бе здрав, но влагата пак намираше начин да се просмуче във вътрешността. Той усещаше как тя се притиска към него, дребна и напрегната. Очите й най-вероятно бяха отворени, загледани в мрака. Времето минаваше. Може би беше изминала минута, може би по-голямата част от нощта. Бе трудно да се каже. Във всеки случай след този неопределен период се появи брашан. Парагон разпознаваше крачката му и начина, по който морякът си говореше сам, когато е пил. Тази нощ гласът му бе помръкнал от тревога и Парагон прецени, че парите на моряка са на свършване. Утре Брашан щеше да кори глупостта си, а подир това щеше да отиде и похарчи последните си монети. След което щеше да му се наложи отново да излиза в открито море. Той почти щеше да липсва на Парагон. Интересно и вълнуващо беше да си имаш компания. Но освен това беше скучно и смущаващо. Брашан и Алтея го караха да си мисли за неща, които бе по-добре да остават в забрава. Парагон, поздрави Брашан при приближаването си. Искам разрешение да се кача на борда имаш го. Освен това, ще си имаш и компания. Алтеевестрит Стрит е тук. Последва тишина. Парагон почти можеше да усети вперения в него поглед. Мен ли търси? Завалено попита Брашан. Не. Мен. Предоставянето на този отговор достави огромно удоволствие на Парагон. Близките й са я прогонили и тя няма къде друга да отиде, затова е дошла при мен. Ново мълчание. Това не ме изненадва. Колкото по-бързо тя се откаже и се върне у дома, толкова по-добре за нея. Макар да ми се струва, че ще е нужно известно време, преди тя да осъзнае това. Брашан се прози на Великански. «Алтея знае ли, че аз също живея тук?» Предпазлив въпрос, който молеше за отрицание. Разбира се, веднага отвърна парагон. «Казах и, че ти си заел капитанската каюта и че тя ще трябва да си намери друго място. Добре си сторил. Браво на теб!» от мен лека нощ, едва се държа на крака. Лека нощ, брашан и приятни сънища. Няколко мига по-късно брашан се оттегляше в капитанската каюта. Малко след това, Парагон почувства как Алтея се раздвижва. Тя се опитваше да го прави безшумно, само че нищо, случващо се на борда, не можеше да остане скрито за сетивата му. Пред вратата на помещението в Юта, тя поспря и съвсем тихо почука на вратата. Брашан Предпазливо попита тя. Какво има? Веднага отвърна той. Брашен не спеше, дори не бе започнал да се унася. Дали бе изчаквал? Откъде би могъл да знае, че тя ще дойде при него? Алтея бавно си поедах. Може ли да говоря с теб? Нима бих могъл да ти попреча? Тросна се той. Явно това беше познат отговор, защото Алтея не се впечатли. Тя отпусна ръка върху дръжката на вратата, но размисли. И вместо това приведе глава близо до преградата. «Имаш ли свещ или фенер?» «Не». «За това ли искаше да говорим?» Тонът му ставаше по-остър. «Не. Просто предпочитам да виждам събеседника си». «Защо?» «Ти знаеш как изглеждам. Пиян си непоносим. При мен поне е докато съм пиян. А ти си непоносима през цялото време». В гласа на Отея вече се долавяше отчетливо раздразнение дори не знае защо, изобщо се опитвам да разговарям с теб. Ставаме двама, тихо додаде брашан, по-скоро за себе си. Парагон неочаквано се зачуди, дали двамата осъзнаваха, че той усеща всяка тяхна дума и всяко движение. Дали те осъзнаваха присъствието му или смятаха, че са сами, във всеки случай брашан създаваше впечатлението за предпазливост. Алтея въздъхна тежко и опряче ло върху вратата. Няма с кого друг да разговарям. А наистина имам нужда. Виж, може ли да вляза? Не искам да говоря през вратата. Не е заключено. Неохотно отвърна мъжът. Той не се надигна от хамака. Алтея бутна вратата и колебливо остана на прага за момент, преди да прекрачи вътре. Тя напредваше успоредно на стената, която и служеше, и за опора срещу наклона на палубата. Къде си? Ей тук! В един хамак. Най-добре се дни, преди да си паднала това изчерпваше учтивостта му. Алтея се настани на пода, опря стъпала срещу наклона и се облегна на една стена. Брашан, целият ми живот се разпадна за два дена. Не зная какво да правя. Прибери се от дома. Посъветва я той без състрадание. Сама знаеш, че в един момент ще ти се наложи. Колкото по-дълго го отлагаш, толкова по-мъчително ще бъде завръщането. Стори го сега. По-лесно е да се каже, отколкото да се направи. Ти би трябвало да ме разбереш. Нали ти не си се прибрал дома? Брашан се и смя горчиво. Сигурна ли си? Нищо подобно, опитах. Те просто ме изхвърлиха отново, защото бях чакал прекалено дълго. Так му можеш да бъдеш сигурна, че съветът ми е добър. Прибери се от дома, докато още имаш възможност. Докато малко пълзене и смирение ще ти осигурят покрив над главата и паница с храна. Чакаш ли прекалено дълго? Те ще привикнат към живота без семейната черна овца. И няма да те приберат, както и да им се молиш в последствие. Дълго време Отея мълча, преди най-сетне да попита: Това ли е станало с теб? О, не, аз просто си измислям, за да ни е весело. Остро отвърна брашан. Съжалявам за това, което е трябвало да преживееш, отвърна тя след ново мълчание. Само, че аз не мога да се върна. Не и докато Кайл още е в града, а след като замине, евентуалното ми посещение до дома ще бъде само за да си прибера нещата. Брашан се намести в хамака си. Дрехите и дрънкулките, скъпоценните съкровища от детството ти, любимата възглавничка и бижутата си. Ако ми се наложи, винаги бих могла да ги продам. Брашан се отпусна тежко. Защо ще си правиш труда? Само ще откриеш, че не можеш да разнасяш всички тези буклуци със себе си. А що се отнася до бижутата, защо просто не си представиш, че вече си ги взела, разпродала си ги мъчително, Парите вече ги няма и сега ти предстои да заживееш собствен живот. Това ще ти спести време. Тъкмо и родовите скъпоценности ще останат в семейството ти. Стига Кайл да не е сложил ръка върху тях. Мълчанието, последвало тези му горчиви думи, бе по-мрачно и от тъмнината, в която Парагон се взираше. Отговорът на Отея съдържаше решителност. Зная, че си прав. Трябва да действам, а не просто да чакам нещо да се случи. Трябва да си намеря работа а единствената работа, за която знае нещо, е мореплаването. То е и единственият начин да се върна обратно на борда на вивачия. Само, че никой няма да ме наеме с такива дрехи. Другият ти сумтя презрително. Приеми го, Алтея. Никой няма да те наеме, без значение как си облечена. Прекалено много неща са в твой ощърп. Ти си жена, ти си дъщеря на Ефран Вестрит, а Кайл Хейвън не би поддържал особено добри отношения с евентуалният ти работодател защо роднинската ми връзка с Ефран Вестрит да е черна точка? Тихо попита Отея. Баща ми беше добър човек. Така е, той действително беше велик човек. За момент тонът на брашано мекна. Но ти би трябвало да си научила, че не е лесно да престанеш да бъдеш дъщерята на търговец. Или негов син. Погледнати отвън, търговците в Бинтаун приличат на единен, неразделен съюз. На цялост. Но ние с теб сме част от него, и познаваме вътрешните му взаимоотношения. И ето как стоят нещата в действителност. Ти си член на семейство Вестрит. Тъй, има семейства, които търгуват с теб и извличат печалба, други семейства, които се конкурират с теб, и трети семейства, които са съюзени с онези, които се конкурират с теб, не точно врагове, не и в най-резкия смисъл на думата. Но когато ти тръгнеш да си търсиш работа, ще се сблъскаш с нещо, което се случи и с мен. Брашън Трел, казваш, ти си синът на Келв Трел, нали и момче? Защо не работиш за семейството си? Отделил си се? В такъв случай, аз не искам да си навличам недоволството на баща ти, като те наема. Всъщност, никой няма да ти каже това открито. Те просто ще те погледнат и ще ти кажат да дойдеш след 4 дни. Само, че в уречения срок тях няма да ги има. А онези, които не се спогаждат с семейството ти, те също няма да искат да те наемат, защото им доставя удоволствие да те гледат как се гърчиш. Брашановите думи бяха ставали все по-тихи и по-бавни. Парагон реши, че морякът се унася. Най-вероятно бе забравил присъствието на посетителката си. Брашан често обичаше да изрежда несправедливостите, извършени на среща му. Той не щадеше и себе си с обвинения. Тогава как си оцелял? Със страх попитал Тея. Отидох на място, където името ми не беше от значение. Първият кораб, на който постъпих, беше Калсицки. Тях не ги интересуваше кой съм, стига да работех усилено срещу малка заплата. Най-жестоките негодници, с които съм служил. Никаква милост към едно хлапе. Напуснах кораба още в първото пристанище, което стигнахме. Отплавах същия ден на друг кораб. Не кой знае колко по-добър, но все пак по-добър. Тогава гласът на брашан затихна. За момент Парагон реши, че морякът е заспал. Алтея се раздвижи, за да си намери по-удобно място върху наклонените дъски. Когато се върнах в Бингтаун, вече бях натрупал опит. Само че отново се повтори старата песен. Момчето на трел, синът на трел. Аз смятах, че съм успял да постигна нещо. Дори отидох при баща си и се опитах да загладя нещата. Но той, задникът, не остана впечатлен от постиженията ми. Затова аз започнах да обхождам всички кораби в пристанището. Всички. Пак се започна старата песен. Никой не искаше да наеме сина на Кел в Трел. И така, докато не достигнах вивачия. На борда и бях спуснал кърпата си ниско над веждите и се взирах в палубата, за да не ме познаят. Попитах за честна работа за честен моряк. И баща ти каза, че ще ме изпробва. Каза, че имал нужда от честен моряк. Имаше нещо в начина, по който го каза. Бях сигурен, че той не ме е разпознал. Бях сигурен, че той ще ме прогони, ако му каже името си. И въпреки това му го казах. Не исках да лъжа такъв човек. Аз съм брашен Трел, синът на Келв Трел, рекох. А той отвърна. Това няма да удължи или скъси вахтата ти и с минута моряко. И наистина беше така. Кълсиците не наемат жени, глухо каза Алтея. Дали тя бе слушала разказа на брашан или мълчанието и в действителност бе прикривало собствените й мисли, така е, те смятат, че жените на борда привличат змии, заради кръвта на месечното течение. Много моряци вярват в това, не само у нези от кълсит. Ама, че глупост, отвратено възкликна тя. Много от моряците са глупаци. Виж нас! Брашан се засмя на шегата си, само че остана да се смее сам. В Бинтаун се срещат жени на такава служба. Все някой ще ме наеме. Може би, но не за онова, което очакваш, грубо каза той. Наистина има жени на такава служба, но повечето от онези, които виждаш на пристанището, работят на семейните си кораби, където бащите и братята им са готови да ги защитят във всеки един момент. Цаниш ли се сама на борда на някой кораб, по-добре си избери от рано някой от екипажа. Ако имаш късмет, избраникът ти ще се окаже достатъчно ревнив, за да те пази от другите. Ако ли не, той ще е натрупал добра печалба от допълнителната си дейност като сводник още преди първото пристанище. А ти не би могла да се надяваш на помощ от страна на капитана и помощниците му. В повечето такива случаи те си затварят очите, за да не дразнят излишно екипажа. И това е при положение, че самите те не се поинтересуват от услугите ти. Той помълча и добави сопнато. На теб самата това ти е добре известно. Не е възможно да си отраснала сред моряци и да не го знаеш. Защо изобщо включваш този вариант Обгърна я гняв. Тя искаше да изкрещи, че не вярва в това. Или да попита, защо мъжете трябва да бъдат подобни прасета. Но тя го вярваше. И знаеше, че Брашан не би могъл да отговори на въпроса й, също като нея самата. Мракът между тях се изпълни с мълчание. В един момент дори гневът и попив тази празнота. Тогава какво да направя? Промълви тя. На парагон се струваше, че тя изрекла тези думи по-скоро на себе си. Но въпреки това морякът отговори. Откри начин да се преродиш като момче, за предпочитане, извън рода Вестрит. Той се намести в хамака и бавно си пое дъх, издишан под формата на прохъркване. Алтея въздъхна от мъгъла си. Тя отпусна глава върху дървената преграда и притихна. Робският кораб се очертаваше като тъмен силует на фона на нощното небе. Силует, който не осъзнаваше, че е преследван. По мачтите му личаха множество платна, само че Кенит не съзираше катерещи се сред тях моряци. Които да издадат припряност. Нощта бе идеална, с лек и равномерен ветрец над морето, който бе осмирил вълните. Ще го настигнем призори, тихо се обърна той към Соркор. Тъй вярно, прошепна помощникът. Неговият глас съдържаше далеч по-голямо вълнение. Пресрамо заместник-капитанът нареди на штурмана. Стой близо до брега. Притискай се към него. Не искам корабът да се очертава насред водата ако техните наблюдатели погледнат насам. Подир това Соркор се обърна към един от юнгите, върви долу и се увери, че всички са разбрали. Никаква шумотевица. Никой да не трепва без заповед. И никакви светлини. Хайде, бягай. И тихо. Следват го две змии, отбеляза Кенит. Заради мъртвите роби, които биват изхвърлени зад борда. Жлъчно каза Соркор. И онези, които са прекалено болни, за да си заслужават грижите те също политат към водата. Ами ако змиите решат да ни нападнат по време на битка, попита Кенит. Тогава какво? Няма. Увери го заместникът му. Змиите се учат бързо. Те ще ни оставят да се избиваме едни други, защото знаят, че всички мъртъвци ще останат за тях, без самите те да са рискували и едничка люспа. А след битката, Соркор се усмихна жестоко. Ако ние спечелим, Змиите ще са се натъпкали до такава степен с екипажа на робския кораб, че няма да могат да ни последват. А ако изгубим, помощникът свира мене. Тогава ще ни е все едно. Кенит кисело се облегна на парапета. По-рано същия ден те бяха забелязали златен звън, огромен и тлъст жив кораб, с почти тумбест вид. Пиратите бяха разполагали с предимството на изненадата. Кенит бе накарал хората си да издигнат и последното късче платно и въпреки това, живият кораб се бе стрелнал като движен от собствен вятър. Соркор бе стоял до капитана си, мълчалив свидетел на удивлението му, преминало в остър гняв, когато златен звън бе заобиколил за остров, за да улови тамошното благоприятно течение и да се стопи отвъд хоризонта, Соркор бе дръзнал да отбележи. Мъртвото дърво няма шанс срещу магическо. Самите вълни правят път на живия корпус. Върви по дяволите бе просъскал Кенит. Най-вероятно тъй ще бъде Сър. Невъзмутимо бе отвърнал Соркор. Вероятно той отдавна се бе оглеждал за дирите на робски кораб. А може би срещата с този съд бе дело на адски късмет. Той представляваше типичен калситски робски кораб с дълбок и широк корпус, за да побира колкото се може повече плът за продан. До този момент Кенит никога не беше виждал Соркор, тъй отдаден на преследване тъй изчерпателен. Самите ветрове изглежда се бяха обърнали в негова полза. Още преди зазоряване, той започна да подготвя Мариета за битка. Балистите вече бяха заредени с тежки вериги, които да оплетат вражеските въжета, а също и абордажни куки. Последното бе нова идея на соркор, към която Кенит се отнасяше с скептицизъм. Ще поведете ли екипажа, сър? Попита го помощникът. Дежурните на борда на робския кораб вече вдигаха тревога. Възнамерявам да оставя тази чест на теб, сухо отвърна Кенит и остана облегнат на перилата. Също като преследването, той щеше да остави и сражението изцяло в ръцете на соркор. А заместникът му не изглеждаше смутен от тази липса на ентусиазъм. Той скочи и енергично започна да издава нареждания към моряците на палубата. Бързината, с която те се отзоваха, издаваше нетърпението им. Много скоро допълнителните платна вече се издуваха от нощния вятър. Кенит също бе доволен от попътния вятър, макар и по друга причина. Тъй миризмата на робския кораб не идваше към тях. Капитанът наблюдаваше преследването почти безучастно. В отчаяното си намерение да избяга робският кораб, вдигаше още плътна. Множество моряци чернееха като мравки по въжетата. Соркур веднага нареди на хората си да стрелят с балистата. Кенит смяташе, че в случая помощникът му прибързва две масивни топки, свързани с бодлива и остра верига, прелетяха във въздуха и се врязаха в платната и въжетата на вражеския кораб. Тежестите разкъсваха, омотаваха и повличаха със себе си. Шестима моряци полетяха заедно с веригата, за да приключат полета си върху палубата или сред вълните. Писъците им още не бяха заглъхнали. А Соркор вече изстрелваше втора верига с тежести този изстрел причини по-малко щети, но ефектът вече бе постигнат, стреснатият екипаж на робския кораб бе прекалено заед да се оглежда за нови снаряди, вместо да се грижи ефективно за платната. Падналите въжета и платна също затрудняваха работата и запълваха палубата. Върху палубите на робския кораб бе настъпила пълна паника по времето, когато Соркор нареди да бъдат изстреляни абордажните куки. Със същото безучастие Кенит наблюдаваше как безпомощната жертва бива обвързвана. Сред лъчите на зазоряването Соркор и хората му започнаха да прескачат между съдовете, като надаваха нетърпеливи викове. Самият Кенит повдигна ръка в пред лицето си, за да не вдишва от смъртта на робския кораб. Той, заедно с минимален екипаж, остана на борда на Мариета. Онези, които бяха останали с него, видимо копнееха да вземат участие в нападението. Но пък някой трябваше да остане и да се готви да отблъсне контранападение или да пререже абордажните въжета, ако нещата се объркат. И Кенит остана зрител на клането. Робският кораб не бе очаквал нападение от пирати. Товари като техните рядко представляваха интерес за морските разбойници. Повечето пирати, включително и Кенит, предпочитаха ценни, дълготрайни стоки, по възможност, непретенциозни към условията на пренасяне окованите роби в трюма представляваха единствения товар, който този кораб пренасеше. Дори и ако пиратите бяха възнамерявали да се нагърбят с тежкото пътуване до Калсит, за да ги предадат, пренасенето на подобен товар изискваше бдително око и здрав стомах. Този добитък трябваше да бъде пазен, хранен и поне от части почистван. Кенит предполагаше, че самият кораб би имал известна стойност, макар че настоящата воня бе отвратителна моряците на робския кораб разполагаха единствено с онези оръжия, с които да поддържат дисциплината сред товара си. Те дори бяха изгубили представа как да се бият с въоръжен и здрав противник. Изглежда, смяташе Кенит, това без следствие от привикването им да бият и удрят единствено оковани люде. По-рано той се бе опитал да убеди Соркор, че екипажът и корабът могат да бъдат продадени за откуп, дори и без товар но Соркор категорично се бе обявил против тази идея. Убиваме екипажа, освобождаваме товара и продаваме кораба. Но не обратно на други търговци на Роби, важно заяви той. Кенит започваше да съжалява, че е позволил на помощника си да се смята за негов равен. Соркор ставаше прекалено настоятелен и дори не осъзнаваше в каква степен подобно поведение изнервя неговия капитан. Кенит присви очи, размишляващ екипажът изглеждаше изключително доволен от идеалистичните тиради на Соркор. Самият той се съмняваше, че останалите моряци споделят въздигнатите му идеи за отстраняване на робството. По-скоро те се наслаждаваха на идеята за необоздано клане. Точно в момента двама от хората му повдигаха жив човек и го захвърляха през борда, право в изчакващата паст на една змия. Кенит бавно кимна. Именно това животинско клане желаяха те. Изглежда той бе проявявал прекалена строгост в стремежа си да държи хората си изкъсо. Нещо наложително при присъствието на тъй доходоносните живи заложници за откуп. Капитанът си отбеляза това. Ето, че от всеки го можеше да научи нещо, включително и от Соркор. Всички кучета понякога трябва да бъдат пускани да потичат. В никакъв случай екипажът не биваше да придобива впечатлението, че Соркор е единственият, който може да им предложи подобни облаги. Той бързо се оттекчи от клането. Екипажът на робския кораб не можеше да се мери с неговите хора. В отбраната му не съществуваше никаква организация. Просто група хора, които се опитваха да не умрат, ала се проваляха в усилията си. Пълчището, пресрещнало нападателите, бързо се бе стопило до откъслични групички, обградени от немилостив враг. Краят бе предвидим. Отсъстваше каквото и да било напрежение. И Кенит се извърна. Тази монотонност по-скоро го отекчаваше, отколкото да го отвръщава. Писъците, бликващата кръв, на празната съпротива и безсмислените молби. Всичко това той бе виждал и преди. Далеч по-интригуващо беше да наблюдава двете змии. Интересно дали те бяха следвали робския кораб от известно време. Може би дори го имаха за своя рода другар, предоставящ им лесна плячка. Змиите се бяха оттеглили при нападението на Мариета най-вероятно сепнати от раздвижването. Но когато звуците от битката и крясъците на умиращите се разнесоха, чудовищата бързо се върнаха обратно. Те обикаляха около двата кораба като кучета край трапеза и се надпреварваха за най-вкусните залъци. До този момент Кенит не бе имал възможност да наблюдава змии толкова дълго и от толкова близо. Тези двете изглеждаха напълно безстрашни. По-голямата имаше алено-оранжево тяло. Когато тя надигаше глава от водата, и разтвореше паст, редица шипове настръхваха около шията и главата, досущ като лъвска грива. Шиповете потрепваха сами и напомняха на Кенит за пипалцата на актиния или медуза. Кенит бе сигурен, че тези израстъци съдържат някаква отрова. Когато по-малката тюркоазена змия се обвиваше около поедрата, тя отбягваше да докосва тази част. По-малката змия компенсираше размера си с агресивност тя дръзваше да се приближава много по-близо до борда и да се изправя до сами перилата, отваряйки паст, в която се криеха редици остри зъби. Веднъж тя издиша облак отровна слюнка, обгърна от двама противници, които рухнаха на палубата и преустановиха сражението си, за да започнат да се борят за глътка въздух. Скоро и двамата застинаха, а ядосаната змия се стовари обратно в морето, разгневена, че плячката ѝ е останала на борда. Кенит реши, че тази змия е по-млада и още неопитна. По-голямата змия изглеждаше по-замислена. Тя се задоволяваше да се задържа редом с робския кораб и да очаква хора, понесли трупове, да се приближат до перилата. Тогава тя разтваряше паст, за да улови хвърленото, без значение живо или мятащо се. Налапаното тяло не биваше сдъвквано зъбите изглеждаха по-подходящи за разкъсване. А тези хапки не се нуждаеха от подобна обработка. Змията просто отмяташе глава назад и разгръщаше челюсти далеч по-широко, отколкото кенит бе смятал за възможно. Тогава тялото изчезваше с все бутушите. А капитанът можеше да проследи напредъка му по свиването и разпускането на люспестото гърло. Едновременно вледеняваща и удивителна гледка. Хората му споделяха неговото удивление когато битката приключи и оставаха единствено тела и пленници за разчистване, те отнесоха въпросните змийски хапки до кърмовата палуба и започнаха да се редуват да хранят чудовищата. Някои от вързаните пленници ридаеха и крещяха, само че молбите им оставаха заглушени от одобрителния рев на екипажа. Много скоро това се превърна в игра, целта в която беше хапката да бъде подхвърлена по такъв начин, че и двете змии да се надпреварват за нея. Моряците, останали на борда на Мариета, се чувстваха онеправдани заради невъзможността си да вземат участие в това развлечение. Макар да продължаваха да изпълняват задълженията си, те често поглеждаха към другарите си на другия кораб. Междувременно змиите бяха започнали да се насищат. Те вече не бяха толкова агресивни и бяха склонни да се редуват послушно. Последните пленници политаха зад борда, когато робите започнаха да изникват на палубата. Те крачеха несигурно, кашляха и присвиваха очи на утринната светлина. Морският вятър заплашваше да отвее дрипите от костеливите им тела. С отварянето на нови люкове, вонята от трюма побърза да избяга. Кенит настръхна при вида на излизащите от тях люде. Заразата винаги го бе отвращавала. Той побърза да изпрати човек при соркор и да му каже, че е време корабите да се разделят. Капитанът искаше да остави разстояние между Мариета и гниещата черупка. Пратеникът се завтече веднага, нетърпелив, да огледа пленения кораб. От своя страна Кенит напусна кърмата и слезе в каютата си, където запали ароматни свещи, та да се отърве от смъртта. След няма и минута Соркор вече чукаше на вратата му. Влез, остро го покани Кенит. Едрият помощник прекрачи прага с почервенели ръце и блеснали очи. Пълна победа. Задъхано съобщи той. Пълна корабът е наш, сър. Също както над 350 мъже, жени и деца, освободени от пленническите трюмове. Някакъв друг товар, който да си струва. Сухо попита капитанът, когато другият поспря за да си поеме дъх. Соркор се усмихна широко. Капитанът им се оказва ценител на скъпия гардероб, сър, само че той беше доста тлъст, а изчудати предпочитания към цветовете. В такъв случай ти би могъл да се възползваш от гардероба му, хладината в Кенитовия тон сеп на Соркор. Ако си приключил с приключението си, най-добре би било да оставим малък екипаж на борда на пленения кораб, който да отведе плячката до някое пристанище. Тази черупка е единственото, с което разполагаме от цяла нощ труд. Колко хора си изгубил? Двама сър и трима леко насечени. Въпросът не се бе харесал на Соркор. Той наивно бе очаквал, че Кенит ще се присъедини към възторга му. Интересно, още колцина ще изгубим заради заразата. Само от смъртта на човек му се сгърчват червата. А да не говорим какви болести я придружават. Хората, които спасихме, нямат никаква вина за това, капитане, сковано изтъкна Соркор. Нямам намерение да виня тях. Отговорна е нашата глупост. И така, вече разполагаме с кораб, който бихме могли да продадем, но само след като сме се отървали от пътниците му и го почистим. Той се усмихна предпазливо, задавайки най-важния въпрос. Какво предлагаш да правим с онези клетници? Къде да ги свалим? Не можем просто да ги оставим на най-близкия бряг, Сър. Това би било убийство. Половината от тях са болни, останалите са слаби. А ние не разполагаме с инструменти, които да им оставим. Нито с провизии, като изключим сухарите. Убийство! Прекъсна го кенит. Ето е една концепция, която ни е непозната. Макар, че напоследък не съм хранил морски змии, те си получиха заслуженото. Соркор започваше да се дразни. Дори нещо по-добро от онова, което заслужаваха, защото умряха бързо. Той стовари умрук върху дланта си, облещи лучи. Кени тихо въздъхна. Соркор, аз не отричам това. Просто се опитвам да ти напомня, че двамата с теб сме пирати. Кръвожадни злосторници, които обхождат вътрешния проход в търсене на кораби, които да нападнат и ограбят. Правим това в името на печалбите. Ние не сме болногледачки на роби, половината от които вероятно заслужават настоящото си състояние. Също като онези, които ти хвърли на змиите. Ние не сме закрилници на онеправданите. Пирати, соркор, Ние сме пирати. С вас имахме сделка, опорито напомни Соркор. За всеки жив кораб по един робски. И вие се съгласихте. Да, така беше. Надявах се, че след като си се сблъскал с една подобна победа, ти ще осъзнаеш колко е безсмислено. Виж сега, Соркор, да кажем, че положим неоправданите усилия и отведем това корито до заграва. Мислиш ли, че тамошните жители ще ни приветстват и ще се зарадват, че оставяме 350 полумъртви от глад, парцаливи и болни от репки, които да плъзнат край домовете им под формата на просяци курви и крътци. Мислиш ли, че тези роби, които спасихме, ще ти благодарят, задето си ги изоставил. Те са благодарни, сър, до един, заяви заместникът. По мое време, аз бих бил адски благодарен да бъда оставен на някой бряг, дори и без залък хляб, и каквато и да било дрипа, стига да съм свободен човек и да мога да дишам свеж въздух. Добре така да бъде. Кенит въздъхна шумно. Щом сме започнали, избери пристанище, Соркор, и ние ще ги отведем там. Ще искам само едно. По време на пътуването, здравите от тях да започнат да почистват кораба. Бих искал да потеглим колкото се може по-скоро, докато онези змии са още сити. Капитанът небрежно отмести поглед от Соркор. Той нямаше намерение да го остави да се къпе сред благодарността на освободените пленници ти ще си ми нужен на борда на Мариета. Нека Рафо да поеме командването на другия кораб. Зачисли му хора. Слушам, сър, отвърна Соркор и с тежка крачка напусна каютата. Нищо не бе останало от възторжения човек, нахлул преди малко. Той тихо затвори вратата след себе си. Известно време капитанът остана загледан в нея, замислен. Със сегашната си постъпка, той бе подложил на натиск лоялността на своя помощник. Развитие – накарало Кенит да поклати глава. Може би той сам си беше виновен. Той бе взел обикновен, необразован моряк, подбран заради загатвания потенциал и го бе издигнал до заместник капитан. И му бе показал как да контролира хората. Мисленето, по необходимост, бе свързано с отговорността. Само че Соркор започваше да мисли прекалено много. Скоро на Кенит щеше да се наложи да решава кое от двете е по-ценно за него. Неговият първи помощник или контролът над кораба и екипажа. Той въздъхна тихо. В този занаят инструментите се захъбяваха тъй бързо.